Извинявам се за закъснението. Днес ще имаме много натоварена програма. Затова повече съжалявам, че се закъснявам. С началото, грубо какво ще правим, първо ще предаваме общо за какви са изисквания за крайните проекти. Приготвили сме няколко примерни проекта, които съответно ще можете, с които можете да се запознаете. Също така, ще имаме гост-лектор отново. Ще имате пак възможност така да си говорите с гост-лектора и помежду си по-активно, така че ако искате някакви крайни проекти да подхванете, можете да си намерите хора за целта, да се формирате по-добре в отбор и така нататък. След това ще има лекция и след това дори съм ви подготвил един по-интересен ресърч, който е в общо взето в Image Recognition. И това е друга програмата, ще е наистина доста натварена, ако имаме късмет, ще правим упражнение. Да, добре. Така, почваме с... Добре, успехме. Първо с това. Така, пробим, може би вам тренинг си коригирам. Май че са окей. Сте малко стои. Направо ви лага. Да, окей. Добре, ами, надявам се се вижда. Така, има... Като за начало това, което... Това не мога да се случва. При мен ми се прява. Само секунда го рестартирам, че... Аха, отвори се пет. Сега затвори пет. Така... Окей. Така. Значи, първо... Сега реално ще представя някакви примерни теми за проекти. Съответно, вие сами можете да си измислите ваши. Принципно препоръчвам ви вие да си измислите някакъв проект, който просто го изкомуникирате с нас. И така най-вероятно ще ви е по-интересно, по-смислено от самото домашно. Т.е. няма когато това тежко начинание като толкова нещо само за оценката ми, може да ви свърши някаква работа след това. Ако искате да опишете някакъв проект, принципно дори да си изберете тема, хубаво да събмитнете, т.е. трябва да събмитнете следната информация, какъв ще е екипа, кой ще ви е ментор, ако сте си избрали някой случайно, можете да пишете, ако не, ние ще ви асайнем някой, ако има твърде много хора за един ментор, най-вероятно ще пробваме да разместим някакви тимове. Нормално трябва да пишете какво ще представлява проблема, грубо какви данни смятате да използвате. Също така каква методология, алгоритъм, т.е. приема, ако вече имате някаква идея в каква посока ще ползвате, да почнете, не е необходимо да използвате дори Deep Neural Network, като описват това нещо. Ако имате някаква идея за машин лърнинг модели като за начало, това е окей да го опишете, защото е нормално да има проблеми, за които не сте взимали още материала. Но е хубаво поне да имате някаква груба идея в каква посока ще ходите. Ако смятате, стъпвате в някаква... сходна работа на някой, е хубаво да го пишете във формата, т.е. това най-вероятно ще направим някаква форма, където ще пуснем в Slack и съответно ще може да попълните всички полета. Related work е важна част, защото ние реално като оценяваме проектите ще гледаме колко бързо ние можем да намерим related work и вие по някакъв начин дали сте копирали, дали сте надгражали върху това нещо, какво добавяте отгоре. Защо примерно това не е просто чист copy-paste или пренаписване на някакъв. Затова е хубаво да го попълните това, да се запознаете колкото може по-добре с Related Work, да помислите как или към продуктова гледна точка или чисто от към алгоритмична гледна точка вашата работа ще е по-интересна. И Evaluation Plan, вие трябва, имайки преди, че правите нещо, трябва грубо поне да опишете как смятате да оцените колко добре се представяте. Ако сте си избрали някакъв известен machine learning проблем, Evaluation става сравнително лесно, отваряте някакво пейпера, гледате как е Evaluator, и общо взето просто описвате те какво правите. Ако имате някаква съвсем нова задача, за която още няма някакъв ясен evaluation, просто трябва да си го измислите и съответно ние сме на среща, така че да го изкомуникирате, ако имате въпроси. Това е от гледна точка на пропозалите. Има ли въпроси по тази тема? Как се описват пропозалите? Принципно ще пуснем по-детални инструкции в Slack. Така, най-вероятно ще качим и на сайта. Финалният проект. Има един първи майлстоун. Идеята на този майлстоун е да ви подтикне пак, ако си спомняте първата лекция, това не е задължителен майлстоун, но ви води бонус точки.
Идеята каква е, избирайки си някакъв проблем, ако успеете в тази, до тази дата да направите поне някакъв прост модел, поне някакъв прост data sampling, нали, да съберете някаква част от данните, да покажете, че вече сте започнали да работите върху проблема, получавате някакви бонус точки. Идеята е просто да ви накараме не в последния момент да правите нещата, защото може би както ще осъзнаваме домашното, това наистина по-трудно става в този курс. Нали, ако по някаква случайност мрежата ви се окаже, че трябва да се тренира супер много време, вие това не сте го калкулирали и спокойно, нали, проекта може да нямате шанс да го завършите. Затова препоръчвам и опитайте се да го хванете този майлстоун, така че просто да имате и вие по-добра представа за работата, която ще ви очаква. Имайки причин за много от вас, това може би ще са първите machine learning ориентирани задачи. Така, груби requirements, като те са наистина груби, нали, може да се изкомуникират горе-долу между тези requirements, да се направят някакви компромиси, но грубо това е ориентировката. Хубаво, като си търсите някакви данни, поне ги гледате в размер на 10 000 label examples, нали, до успеха на мерките. Някои сетове ще са адски големи, някои може да са много малки. Ние всъщност ще ви дадем и източници, откъдето можете да си търсите data сетове, така че да се оправите по-лесно с задачата. Има проблеми, които най-вероятно, ако ни ги кажете, ние ще ги насочим, примерно, или към data сетове, или ще ви кажем дали това ще ви стигне. Примерно, ако правите machine translation с 10 000 example, няма стане. Т.е. там да трябва наистина големи количества текста. Примерно. Хубаво е да помислите как ще колектнете някакъв смислен дейтасет, защото примерно дори да си изберете някакъв проект, който примерно нали, звучи готвен, обаче ако всъщност нямате възможност да съберете данните, то вие нямате как да го направите. Тъй хубаво дори когато избирате проект, нали, да се съобразявате с дейтасетовете. Обикновено дейтасетовете са едни от най-големите проблеми при такива проекти. Нали, нормално не трябва да се очаква, че задачата е feasible, т.е. че човек може да я реши. По някакъв начин може да кажете, че това ще стане със сравнително добра анализи. Като идеята е, че има проблеми, примерно, които още бих казал, че хората не са много добри в решаване. Т.е. примерно, ако някой каже, аз ще правя machine learning модел за решаване на millennial problems в математиката, за което всеки се награждава с 1 милион долара, още хората не са измислили това как се прави, едва ли ще стане с невронна мрежа, така че няма логика. И съответно, както говорихме, е важно да имате evaluation metric. Нали, т.е. по някакъв начин да можете да оцените дали всъщност това, което правите, е смислено. Окей? Еми, това са грубо requirements и някакви детали около какво ще изискваме при submitването на proposals и горе-долу каква насока да мислите. Имате ли въпроси до тук? Ако няма въпроси, ще мина набързо през проектите, след като времето ми притиска. Значи, имаме първият проект, който сме избрали. Той всъщност е дефолтният проект, който е в NLP курса на Станфорд, ако някои се запознали с него. Проблемът е сравнително добре описан в начин, по който е представен при тях. Имате доста бонус инструкции, затова всъщност сме сложили максимално два човека работят върху този проблем. Идеята е сравнително проста. Имате някакъв текст и точно взето то е нещо като reading comprehension. Прочита текста, има multiple choice answers и трябва да може да избере правилния отговор. Това е дейтасета и всъщност вие трябва да направите модел, който прочитайки някакъв пасаж, примерно както е тук, да може да каже примерно на този въпрос какъв е отговор. Това е дефолтният проект, ако се чувствате супер некреативни, върху този проект няма да имаме лимит, т.е. може да колкото искате пъти да си го взимате. Ако за другите проекти, които следват реално, най-вероятно ще ги караме на first come basis, т.е. който първи заяви желание, когато отвори формите, той ще може всъщност да си избере някои от следващите проекти и съответно те се изчерпват. Ние ще водим някакъв Google Doc, където може да следите кои са изчерпани. Вторият проект, който сме избрали е всъщност... Трол-детектор. Това е един уред, който засича тролове. Идеята е, общо взето трябва да направите някакъв модел, който реално да... Чрез този модел да можете да намирате тролове в Twitter, примерно. Намерили сме в дейтасет, който има такива тролове, идентифицирани след инвестигейшна на ФБР по последните избори в САЩ.
Така че има определен брой акаунти, които са намерени и съответно са направени в дейтасет. Съответно има и друг дейтасет, който сме ги намерили тук. Този дейтасет е за токсични коментари, т.е. примерно има някакви, да кажем, проекти и не по проекти, ами приема някакъв форум и има определен тип тролове, които само седят и спамят кофти неща, без да добавят добавена стойност в разговора, гледат просто дразнят хората. Това е друго проекта. Интересен е, бих казал, че дори в България има места, на които може после това да се приложи в компании, ако ще и в фермия дори. Третия проект, който съм, съм избрал, това е нещо, което самия на мен ми беше интересно да направя, ми е стигнало времето да експериментирам. И затова сте вие. Така че идеята е доста интересна. Има един пейпер, който ще гледаме малко по-нататък около GAN мрежите. В този пейпер има много начин, интересен начин на гробване на самите мрежи, където те реално мрежите почват малка, съвсем малка мрежа и по време на трениране се добавят нови слоеве, които плавно се вкарват в самата мрежа. Това в момента е правилно само в GAN мрежи, мен ми е интересно да го аплайвам на някакъв друг проблем, така че може спокойно да си избере проблем, който е много по-прост, примерно дали ще digit classification, дали ще text classification и така нататък. И пробваме просто направим един модел, който да гробва мрежата постепенно. Това може да се окаже, че е интересен пейпер дори за някаква конференция и вие всъщност да имате името на него. За този проект, след като аз самия нямам идея колко може да погълне като време, сме сложили 4 човека максимум, мога да са като екип. Така, следващия проблем, който сме избрали е пак практически от гледна точка на компании, които им е интересно това да бъде решено. Реално има няколко ресърча, които са в момента в областта на конструиране на 3D обекти от 2D картинки. Т.е. приема получавате някаква снимка и да можете да естимирате ползата на даден човек, без да сте приема в Холивуд и сте сложили 15 000 сензора по тялото на човека и го снимате с инфраред камера. Нали? Идеята е чисто и просто едно изображение, да можете да направите 3D модел. Сега, в тази област, най-вероятно това, което ще трябва да направите, има един дейтасет, който вече е наличен, има един дейтасет, който се очаква скоро да го пуснат. Не съм сигурен кога точно ще го пуснат open source, но може да е скоро. Ако е скоро, най-вероятно ще използвате по-новия дейтасет, защото просто е по-голям. Има един много интересен нов пейпер, за който никой в момента не е направил open source имплементация. Т.е. вие можете да сте първите, които реално да направите такава open source имплементация, която да е в GitHub и съответно, ако много хора после в бъдеще им трябва такъв код, да могат да се възползват от вашето решение. Т.е. това е по-алтуристичен тип проект, нали? Но в същото време има и компании, които определено ми е интересно да този проблем да бъде решен по-добре. Така, и тук надалек почваме с малко по-такива, как да ги кажем, нетрадиционни проблеми, които най-вероятно може да се окаже, че няма решите максимално добре. Доста от тях аз не съм сигурен дали може наистина достатъчно добра да се автоматизират, но все пак са интересни теми, който иска все пак да експериментира с тях е добре дошъл. Първата тема някой дори ме попита, който ме напита, автоматично приема, че това е негов проект. Тоест някак някой да го открадне, но също така може да си намерите хора за проекта. Намерили сме някакъв тип дейтасет, който може да ви помогне да започнете. Идеята е общо взето да се помъчите по някакъв начин да борите fake news, нещо, което е сравнително популярно като проблемно сега. Което дори в България, ако направите на български текст, съм сигурен, че доста хора може да им е интересно. Какво знаеш точно борба срещу fake news? Да можете да ги класифицирате кои новини по някакъв начин не звучат много правилни, като според мен това не е лесен проблем. В смисъл, дори аз, моето мнение, че това е единственото му сложен проблем, но пък е интересен за борба и на попри, че точно е нетъпкан почва. Имаше ли състезания преди? Имаше, да. Има доста опити в момента, но ако някакво ми е интересен темата, понеже вече ме питаха. Има ли под категории на фейк? Ами, аз самия само дейтасета го погледнах и дори не съм мислил толкова много върху самия проблем. Има някакви груби насоки, където ми хрумват, обаче не съм се запознал много сега. Окей? Така, следващата тема също е доста интересна и пак интересно ви докъде ще може да се докара въобще нещо. Има някакви хипотези, които са зад нея. За някои от тези хипотези са намерени дейтасетове, за други може би ще трябва да се помисли още по-креативно. Реално
Идеята имат някаква песен, като аудиоформат, има дейта с над 50 000 песни, които са от популярни модерни песни, има всъщност и дейтасетове с лириките, има и дейтасет, който ви дава класацията на песните, топ 200, примерно в хикс на брой държави, като хикс може би над 20. И реално това, което ще е целта тук, по някакъв начин, дали от мелодия и от лириките, можете да хванете някакъв патърн за трендване на песента. Тук естествено има може би сигнал, който ще трябва да помислим дали не трябва допълнително да изровим, но с сорта на, примерно, ако една песен тръгне нагоре да трендва, най-вероятно има някакви ефекти, които кикинват. Може би ако влезеш в топ 200, вече ти става много по-лесно да се качиш още по-нагоре. Тоест проблема може да се окаже по-сериозно от просто да вземем тези два инпути и опитваме предито това, за което имаме данни. Но пак е интересен проблем, който мисля, че ще е весело да борите. Ще пробваме да видим дали може да извлечем друг сигнал от някакви други данни. И общо взето може да простим дори проблема да не на коя позиция ще стигне песента ми, дали ще влияе в топ 100 или не. Тоест, примерно да направим една идея по-лесно. Искам да питам за самите песни, каква информация има в дейтасета? Мисля, че те са нещо сорта на 30 секунди сампли. Тоест, буквално 30 секунди от всяка песен. Ще стигнем по-нататък в един тип неврони мрежи, които ще ви позволят цялата информация от 30 секундна песен да я добиете в един вектор. И този вектор явно ще ви е един вход, другия вектор най-вероятно ще ви е всички лирики сбити в друг вектор и конкатенирате ги, давате ги на някаква мрежа и реално опитвате класифицирате. Да, няма. Не е ли едно от най-шалшите неща, кой е певец? Моля? Не е ли едно от най-шалшите неща, кой спомнят кой е певец, защото една песен певец, като пусна песен, независимо каква е мелодията и това ще влезе в този лод. Да, това си поговорихме скоро и с някакъв човек, че това може би също ще е един от най-важните сигнали. Би трябвало според мен да има името на певеца, но трябва да проверим. Общо взето, тук това, което му опася, че наистина тези две може да са недостатъчни. Като сигнали може да се наложи да се търсят още сигнали като данни. И тук ще има много игра с данните. Т.е. примерно ви имате няколко дейтасета, които трябва да ги комбинирате в един. Т.е. примерно на едно място имате 50 000 песни, на друго 50 000, на трето 50 000, обаче те ако не се пресичат какво правите и така нататък. Има интересни проблеми, които дори от към дейта ще трябва да борите. Така че този проблем наистина ще е тежък и затова сме сложили максимум 5 човека. Може би ще стане интересно да е обратното, да се изключат популярните певци и да набират тези, които биха пробили по-скоро. Може да. В смисъл, пак зависимо стига да ни изрежем супер много от дейтасета, може и да е интересно. Да. Мисля, т.е. нали все пак, ако имам 50 000 песни, изрежем 40% от тях. Това е и сега не на последно място, също толкова неясно дали въобще някой ще открехне този проблем, но аз имам хипотеза, че поне в някакъв смисъл може да се направи една идея оптимизейшн върху това нещо, някакъв предикшн, като това е изцяло последен експериментален проект, напълно експериментален, който го направим може да ви изкара доста пари. Така че поне ще е доста весел проблем за работа. Тук сме ви намерили определен тип цени на биткоините и примерно новини в последната година. Т.е. примерно можете да хванете някакъв сентимент от новините. Ще е интересно. Ако не, мисля, за този проблем най-вероятно ще трябва вие самия си извадите финансови индикатори. Те имат доста популярни финансови индикатори. Ама как ли имаше гигабайти, мисля, че информация за биткоин специално? Да, в смисъл ние оттам сме извали един дейтасет, а най-вероятно има още няколко. Но общо взето това е съвсем груба идеята. Тук голяма част от проблема ще ви е да се запознаете с финансовия домейн, нали? Т.е. да разберете един трейдер, като взима решение, защото общо взето начин да инвестираш в нещо са грубо може би три основни стратегии, макар че много хора най-вероятно ще ни поправят. Единият начин е нали, фундаменталс, т.е. примерно да кажете, окей, аз какво бетвам като технология, като валута, като какво ли не, in the long run, т.е. дали вярно в основите на този продукт. Втория начин е чисто и просто пазара как се движи. Там има трендове, които приема пазара да работи сравнително по определени принципи, които трейдерите са запознати с тях. Т.е. примерно, ако има един хайп, той най-вероятно ще има някакъв моментум. Нали? Т.е. примерно, няма за утре нещо с крашене, освен ако наистина не е станал някакъв супер голям вълн и нещо тотално не се спука. Хората общо взето
са рефлексивни. Тоест, аз кажа на някой какво си, той после го повтори на Пешо, Пешо го повтори на Иван и така нататък. И докато цялото това нещо се промени като сентимент, минава време. Тоест има определен начин на движение на пазара, където трейдерите го следят. Там има индикатори, които можете да следите. Това трябва също да се запознаете. И можете също да гледате някакъв сентимент, който от новини и така нататък. Тоест, примерно, какво пишат големите медии. Защото, примерно, ако някоя голяма медия пише в, за някакъв криптовалут или за някакъв продукт, нещо позитивно или негативно, най-вероятно това ще има огромен рич. Това е доста експериментален проблем. Има възможност да намерим преди по-подходящи дейтсетове от към нали, дали някакви криптовалути или нещо друго, поне да го сменим, ако смятаме, че до вече ще има много шум, но грубо това. Така, въпроси? Аз само това за биткоина. Успешен на проекта, ако преценявате с доста голяма период да е каква ще е цената, или ако ще напечава, ако спазва на тренда? Тук има два начина да го мислиш. Единият ти е такъв, как беше, fast trading ли бе? Не, как, имаше специално high frequency trading, да. Според мен тук по-скоро ще ти е кейси за high frequency trading. Да хванеш дълъг паттерн, според мен, дори в повечето модели, които ще учим, едно от нещата, които в момента ресърча Бори е всъщност, дори в една игра, алгоритъмът остава адски трудно, ако трябва да планира един ход в началото и той му печели играта 30 минути по-късно. Нали, т.е. такива ситуации, където имаш един ход, който след 30 дена или 50 дена ти прави някакъв ефект, това е много трудно все още го фаниш с невронни мрежи. Т.е. според мен лонг трейдинг много трудно може да направиш, но такъв шорт търм трейдинг може да фаниш. Т.е. приема, ако видиш, че изведнъж адски много места пишат за някаква валута, нещо негативно, аз като човек трябва да отворя 15 сайта, примерно, и да преценя колко е негативно, нали? Ти ако може да го автоматизираш това и да селнеш преди всички останали, имаш някакъв потенциал, нали? Другото нещо е, че според мен криптовалутите те първа чак започват да навлизат трейдерите, нали? Те първа пуснаха някакви фьючери, което значи, че те първа Wall Street влиза в тях. Тоест, общо взето професионалистите още са страни от това. Тоест, целият софтуер, който стои за тях, го няма. И всъщност, ако имате някакъв такъв интересен софтуер и модели, може да се окаже, че имате адвантич. Аз мисля, че напоследък тия силове на криптовалути са свързани с политически решения от страна на регулатори, които са изненадващи. За сентимент не може да ми говорим. Да, моето мнение е, че поне в последно време съм съгласен за това нещо. Регулациите имат голям импакт. Нали? Те всъщност са причината сега цената върви надолу. Една от причините, така да кажем. Според мен самата валута все още не се разбира ясно от хората, което значи, че общо за така или иначе много малко хора да разбира дали наистина това нещо ще бъде след 20 години. И от друга страна правителството общо взето се бори срещу мен, така че наистина има прешър надолу. Сега тук по-скоро ще се гледа върху исторически дейтсет. Има го и другия момент, че такъв алгоритъм не е нужно да е изцяло автоматичен. Тоест можете да направите модел, който примерно на определено време, когато искате да го ползвате, примерно се въвеждат някакви индикатори на ръка или някакви неща на ръка и на базата на тези неща на ръка, които сте ги въвели, всъщност се прави някакъв превалеж. Тоест, примерно, ако смятате, че определена позиция в регулацията ти е важна, нали, като това фьючер тренд, нали, и по някакъв начин тя се става по-лоша или по-хубава, това може да се добави като ръчен параметр. Тоест, примерно, ако 40 от 50 държави, където има усилено полза на криптовалути, все още не се прави нищо срещу тях. Това е хубав коефициент, нали, примерно, изведнъж ако тръгне пада и това може да се вкара на ръка, нали, е лошо. Тоест, тук ще има и някакъв вид моделиране. Тоест, можете да си моделирате проблем математически. Но този е доста експериментален проблем, така че наистина пожелания, ако някой има афинитет на тези неща. Всички тези проекти пак, нали, не е задължително да ги избирате. Аз самия ви препоръчвам да си изберете ваше нещо, което правите, нещо, което ви е наистина при сърце. Това са просто някакви идеи, в каква насока можете да ходите. Ще ви пуснем информация с дейтсетовете, така че грубо се запознаете с възможности, ако случайно нямате идеи. Други въпроси? За разпознаване на изображение, не сте включили нещо. Спокойно може да само ако искаш да си избереш нещо. Реално днес ще правим едно демо за разпознаване.
на обекти в видео. Така че, отново, ако имаш интерес към тази тема, помисли как или да направиш нещо интересно от гледна точка на research или нещо интересно от гледна точка на product. Тоест, примерно, да го обърнеш това нещо върху проблем, който до сега не е използвам. Има ли други въпроси? Добре, ако няма други въпроси, след това, което следва, е реално в нощ имаме гостуваща компания. Всъщност Ники ще води лекцията в случая, той като представител на LinkedIn. Накратко LinkedIn аз бях споменал по-рано. Тя е една от интересните Big Data компании в София. Над 17 милиарда евента минават през тяхната система. Мисля, че резнаха над 90 милиона долари в финансиране. А след последния рунд като цяло доста интересна компания, която все повече съм насочил и към AI. Тоест вече имат данните и сега лека-полека сигурно ще почне да градят модели върху тях. Ники всъщност, доколкото знам, ще започне с една история около първите стъпки, които са правили. Как всъщност при 18 милиона данни на ден, които се излива в системата ми, как в системата им, как въобще тръгвате да работите по машин лърнинг проблеми, защото това не е тривиално в така продъкшен система. И това е съвсем грубо. Здравейте отново, казвам се Никола Толшанов и съм софтуер инженер в LinkedIn. Днес ще ви разкажа за някои по-интересните предизвикателства, които срещнахме, когато започнахме да правим машин лърнинг в LinkedIn. Първо да ви разкажа малко за какво всъщност прави компанията, тъй като тогава ще е по-ясно и всъщност какви са проблемите, които сме имали. Официалният термин, с който се продаваме, е, че ние сме маркетинг платформа за мобилни приложения. Какво означава това? Това означава, че ние помагаме, ако вие сте едно мобилно приложение, ние ще помогнем максимално добре вие да си увеличите своя енгейджмент със своите потребители, използвайки in-app messaging, използвайки push notification, имейли, A/B testing, analytics и всякакви други такива маркетинг тулове. Едно от основните неща, които и разработваме в България до момента, са A/B тестинга и аналитикса на компанията. Това е един много powerful tool, с който ние събираме доста информация за... Тоест, нашите клиенти използват и изпращат доста информация за своите потребители, която след това могат да анализират, могат да правят различни графики, да взимат решения на база този аналитикс и всъщност да таргетират своите потребители по различен начин, чрез различни маркетингови кампании. Големите данни, които имаме всъщност, благодарение на аналитикс до момента, ни позволяват да правим малко по-умни фичери, използвайки machine learning. И всъщност, какъв machine learning сме правили и как започнахме? И още като започнахме, осъзнахме тази графика, която ни показва много добре какво всъщност представлява една production machine learning инфраструктура. Може да забележите, че всъщност machine learning кода е много малка част от нея. И много голяма част са всички останали продъкшен проблеми, които можете да срещнете и които са ви нужно да решавате във всеки друг бигдейт, всяко друго бигдейт решение. Това са data collection, data verification, изправност на своите системи, мониторинг, обработка на какви ли не данни и така нататък. И всъщност, защото стигнахме до този проблем? Защото имаме много данни. Първо имаме 5 байта от данни за потребителски сесии. Тези сесии съдържат всички евенти, които един потребител прави. На ден, както каза Гоша, обработваме по 17 милиарда евента. Това е в момента, в бъдеще най-вероятно повече. Освен данните за сесиите, имаме и големи потребителски профили с много информация за тях в рамките на някакви терабайти. За да поддържаме този голям обем от данни, използваме различни дистрибутирани data storage решения, както се сещате, то не е само едно, което създава допълнителни проблеми. И всъщност нещо интересно е, че наскоро минахме по monthly active user потребителите на Twitter, т.е. обработваме дори повече потребители, отколкото и те. Може да се представите за скейла, който е нужен. И всъщност, ако перефразираме чисто на Spider-Man, можем да кажем with large data sets can scale responsibility.
и всъщност как ще се справим с тази отговорност. Първо, как започнахме, решихме, както всеки един друг експеримент, да използваме Scikit-learn модели с Jupyter ноутбук и да си лоднем, естествено, данните в фронта или просто да ги свалим на една машина, да започнем да правим експерименти. В този случай обаче, също така доста често моделите, които тренираме, са доста ad-hoc, т.е. всеки път имплементираме нещо ново. Evaluation-ът, който правим отново е нов, спрямо откъде идват данните, какви са те и какъв е да има резултат. Това обаче води до доста проблеми. Първият е, че Scikit-learn не скейлва. Т.е. когато имаш такъв огромен обем от данни, искаш да го рънеш върху реални данни на потребители, не можеш да го направиш. Естествено, тъй като голяма част от времето те не се събират към тази машина. Другият проблем, който имахме, че с всеки нов проблем и с всеки нов модел трябваше да откриваме топ-то да всеки път, т.е. не беше лесно да се мигрират части от системата. Следователно беше много трудно да се експериментира, беше трудно да се тренира, еволюира, беше трудно да се оценява данните и така. Освен това, когато става въпроси за еволюиране на модели, това е следващия проблем, който срещнахме, тъй като нямахме лейбъл на тези данни. Много често, когато решавате някакъв проблем в академична среда или някаква друга, решавате проблем, който често има предоставен лейбъл на датасет. Но когато това са ваши данни, доста често недобре структурирани от нашите клиенти, такъв датасет не съществува и, или дори да искате да си го направите е доста скъп, тъй като трябва да ви го направите. Плюсът обаче на това нещо е, че можем да използваме A/B тестинг върху реални потребители. Какво означава това? Означава, че можем да си изпробваме нашите модели в продъкшн, като просто прекарваме много малка част от трафика през тях, след което да еволюираме техните резултати, да определим кой модел е по-добър от другите. И естествено, тук отново това трябва да е нещо, което става лесно. Третия проблем, който срещаме при една реална система е как да сервираме тези модели. Нали, ние освен да натренираме модел в началото, след което да го еволюираме, искаме да можем да го използваме в продъкшн. Искаме, когато нашия API бъде достъпен от някакъв клиент, ние да можем бързо да отговорим на реквестите. Съответно, тук има два основни фактора, за които трябва да се погрижим. И те са тези модели да могат да скалират или поне тяхното сервиране. И те да имат малко latency, тъй като все пак нашия API се е хитва от клиенти и те не искат дълго време да чакват. Всъщност дори да не е нашия API, но дори да е някакъв продукт, който ние предоставяме като machine learning, отново искаме ниско latency, искаме и голям скейл, тъй като има много данни. И как го адресирахме това? Сега ще разказвам техническия аспект, който използвахме, който най-добре пасна на това, което използваме и до момента и на знанието, което ние сме добили от Analytics системите ни до момента. Той изглежда по следния начин. Първо установихме, че тъй като имаме много различни data source, от които искаме да взимаме, е доста неоптимално за всеки един модел ние да го правим. Съответно, започнахме последователно да извличаме част от тези датасети и да ги сторваме на едно друго място, което ние лесно застъпваме и да можем да правим анализ върху него. Затова използвахме Cradle File System. Това е дистрибутирана файлова система, в която може да държите много данни, която скалира линейно с броя машини, които използвате. Тъй като данните са разнородни също така, решихме да си ги преформатираме в много известен формат, който е на TensorFlow Example формата. Това е protobufer формата, в който има една много проста структура, където имате фичери и техните валюта. И съответно той се сериализира добре, компресира се добре, чете се бързо и като цяло е доста удобен за machine learning. Също така искахме заместител на Jupyter ноутбуците, обаче такъв, който работи върху много данни и върху дистрибутирана система. И установихме, че можем да използваме Zeppelin ноутбуци. Zeppelin изглежда много подобно на Jupyter, но като бекенд използва Spark. Spark е решението, което използваме и за Analytics, решението, което в случая използваме и за Machine Learning.
той има допълнителна MLLib библиотека, която ни предоставя на готово доста от известните machine learning модели за трениране. Има начини за обработка на данни, за verification и така нататък. И най-хубавото е, че работи дистрибутирано. Така, след като имаме това нещо обаче, искахме, както казах, и да можем да го правим в много различни проекти. Искаме да имаме различни модели, искаме да имаме различни проблеми, които решаваме. Обаче, въпреки това, лесно да споделяме код между тях. Това често се имплементира чрез различни пайплайни. За пайплайн библиотека използваме Airflow, библиотека, която използват в Airbnb и публикуват като data, open source библиотека напълно безплатно. После ще ви покажа малко повече за нея. И като последното нещо, което правим е, за да можем да сервираме бързо нашите модели и да ги скалираме бързо, използваме Docker Kubernetes и съответно в Prometheus и Grafana за мониторинг и working. Интересното е, че всички тези тулове, които използваме в този стак, са open source. Съответно, вие може да ги деплойвате, може да експериментирате с тях, те са напълно безплатни и са нещо, което може да е полезно в всяка една production система, без значение на какъв скел е и къде е работа. Както казах, Цепелин прилича много на Jupyter Notebooks-те, може да си правите своя data анализ, използвайки Spark върху големите количества данни. Тренирането на моделите става чрез тези пайплайни, които Airflow дефинира. Можете да следите техния перформанс, може да видите графа на своите връзки. Това е абсолютно general purpose решение, т.е. не е никакъв проблем да използвате нещо подобно чрез TensorFlow или чрез кафе или чрез някои другите фреймворци за machine learning. И естествено мониторинга, както в всяка една мониторинг система, е хубаво да може да следите всичко за своята дистрибутирана система, тъй като знаете, че доста често машини фейлват, връзки се губят и не искате вашия модел, който сте тренирали няколко дена, всъщност да е забил на първия, тъй като машината ви се е разкачила. И ако са ви интересни такива проекти, мога да ви разкажа малко и за LimpLearn и в какъв екип бихте работили, ако дойдете при нас. Всеки един човек в нашия екип има ownership върху това, което прави, дори наши стажанти. Добър пример, който имаме един от нашите стажанти преди година и половина, може би, който започна един проект, който след това е апелира в системата, която ние по-късно решихме да надградим доста повече и всъщност наскоро релиснахме. И това е системата, която текущо понася нашия лоуд за ingestion на данни и ще е нещо, което ще работи срещу няколко години с скалирането на програмата, на компанията. Вярваме силно в култура на collaboration, т.е. доста си помагаме, доста поделяме, нищо не е прикрито, няма неща, които се случват зад кулисите. Периодично всяка седмица CEO-то на компанията излиза и разказва за текущата визия на компанията, проблемите, текущите клиенти и това на къде отиваме. Имаме PR бонуси, чрез които да си благодарим, self development програми, всякакви такива неща, които са стандартни в една Silicon Valley компания в България. И също се грижим за нашия well-being, правим си доста тимбилдинги, наблягаме на това винаги да празнуваме победите, дали би било то малки или големи. Последно ходихме в Дубай, преди това в Мексико, в Испания. Време на време съчетаваме служебните пътувания с почивки до Хавай, Вегас и така нататък. И имаме неограничена отпуска и работа вкъщи. Така, и ако искате да се присъедините към екипа, имаме senior software backend позиции, както и frontend, свързани с Big Data. Имаме и стажантска програма за лятото. И това. Ако имате някакви въпроси, ще се радвам да отговоря.
Някога е срам, сега може неформално го пита, Ники, какво решим. Ники, предполагам, че ще обиждате и в някои другите лекции, така че ако имате допълнителни въпроси, ще на линия, за да отговаряте и в следващите лекции. Ние продължаваме по материала за целта. Първо ще си преговорим какво говорихме миналия път. Миналия път общо взето говорихме за backpropagation и невронни мрежи, т.е. грубо как тези мрежи се обучават и всъщност най-накрая дефинирахме какво е невронна мрежа в най-простия вариант. Като да, говорихме си за изграждането на computational graphs, това е всъщност горе-ляво, което можете да видите. Да. Също така гледахме как на индивидуално ниво на един нод всъщност се случват нещата. Говорихме как всъщност този индивидуален нод трябва да може да си дефинира как се изчислява локалния градиент, така че като му дойде upstream градиента, може да изчисли всъщност сметката, която трябва да появи надолу. Говорихме накратко и как се случват нещата в случая на вектори и матрици, което е общо взето случая, когато имате реална невронна мрежа. Защото там почти всичко е на multi-dimensional data. И така, това беше грубо. Невронна мрежа дефинирахме съвсем най-прости вариант. С една, всъщност това е линейна функция и нелинейна, където макса е, всъщност е нелинейна функция. В следващата лекция най-вероятно ще говорим защо. И така нататък, дефинирахме как можем всъщност, стаквайки две такива функции, вече получаваме и невронна мрежа. И това беше накратко. Днескашната тема е вече навлизаме в истински в материала, нали, който е първото наистина дълбока невронна мрежа. Това ще е така наречената конвенционна невронна мрежа. И започваме всъщност с един бърз рекап на това, какъв ни беше с проблема с image processing-а. Говорихме си, имаме едно такова изображение на коте. Първото ни работа. Това е най-вероятно господин във рамка. Това коте приема на камера снимка, че е сони на 500 пиксел. И вече си говорихме за това, но бързо, как можем да накараме една невронна мрежа, мрежа го рекогнайзваме. Някой иска ли рекапа? И не вас това нови с одипицата и сега ви си говори. Добре, аз ще говоря как се капваше това. Ние просто имаме някакво, представяме картинката, нали, която принципно е, да кажем, един квадрат, квадратна матрица. Слагаме в един гигантски вектор, който да е двуизмерна, да е едномерна. И общо взето подаваме като вход. Нали, на някакво, примерно така, невронна мрежа, вече знаем какво е невронна мрежа. Един от проблемите, това е супер, но първо, че импута, ако го направим линейно, започва да расте доста бързо. Което може би не е чак толкова проблем при 400 на 500 пиксела, но при 5000 пиксела, нали, ясно, че не можем толкова тривиално да подходим към проблема. Ясно е, че за целта трябва да почнем и да си играем с скалирането на картинката. Тоест, примерно, като твърде голямо е логично, почнем да мислиме върху това как я правим примерно по-малко, така че фитне входа на мрежата. Ясно е, че ако имаме картинки с различни големини, трябва по някакъв начин също да ги уеднаквим. И всъщност да кажем, правим по-малко. В случая става вече 2000 на 1 като импут, подаваме една такава невронна мрежа, която всъщност мисля, че е трислойна и двуслойна с 2000 ES, нали, реално, и тя ни предиква някакъв output, което е супер. Добре, сега какво ще видите невронната ми мрежа, подаваме и тази картинка на котка, нали? И тя се казва, окей, това е котка. Добре, ама следващия, котката е там. Сега тя изведнъж трябва да се научи, окей, всъщност и тук може да има котка. Да, ама следващия път котката е долу.
И точно за това е идеята, нали? Че реално тази котка може да се мърде на всяка по изображението, което не е приятен кейс. Как може да се справим с Spatial Invariance? Така се нарича този, това нещо. Някакви идеи за Spatial Invariance, как се справим? Супер, да. Да, това е всъщност първоначалното нещо, което се правеше дълго време, нали? Слайдинг Window. Реално правите си едно такова прозорче и почвате да го местите. Нали, първо надясно, стигате края, после надолу. И го местите и питате има ли котка, няма котка. Има ли котка, няма котка. Има ли котка, няма котка. Така. И реално, докато има целите котка, добре, но сега в същото време как се справите с... Примерно ви сте избрали такъв слайдинг Window, обаче определено това няма това е цялата котка, което очевидно е проблем. И тук идва следващия въпрос. Как се справим с инвариенс в сайзинг? Между другото, това помага после и замислянето с алгоритми, така че някакъв път отговарям по-лесно с алгоритми, повече като това бомбони ще получава се. Така че... ще се натрупа това. Така, имаме. Добре, имаме, значи променяме слайдинг window, нали? Примерно почваме с малък, местим го по цялото изображение, после казвам, окей, ще го направим по-голямо, местим го пак по цялото изображение, докато бам, но целим точния размер за нашата котка и да познаем, че това е котка. Сега, това е хубаво, нали? Принципно целият проблем с тези неща, нали? Дали ще е size invariance, дали ще е position invariance, нали? Всичко това са някакъв вид статистически инварианти, май че се казваха на български. Тоест, вие едва ли не искате да видите едно нещо, но той може да се появи на много различни места. И сега очевидно не е най-оптималното примерно да карате с такъв слайдинг window, защото какво правите ли следваща друга невронна мрежа за различния размер или пък просто ще скалирате изображението, няма ли губите данни и така нататък. Това са все проблеми, които възникват при това approach. И всъщност така стигаме и до convolutional neural networks. Нали? Като преди да задълбаем в всъщност как оперират те, ще гледам малко история. Всъщност, Крум, можете да си представите, това е една от първите такива мрежи на Ян Лекун, ако не се лъжа. Той в момента е директор of AI research в Facebook. Общо взето един от пионерите в тази област. 98 всъщност се представя. И изглежда по този начин. Но ако да се върнем още по-назаде, какво всъщност инспайрва този модел? Оказва се, че има един такъв много price winning нали, експеримент, който са направили Hugen Weasel, нали, като каква е идеята, закачили се в, нали, в главата на котката някакъв приемник или нещо такова, така че приема като показват определен тип изображения, да могат да отчитат невроактивността в главата на животинчето, бъдното. И така, всъщност тук има едно видео, което съм решил да ви покажа. Което всъщност показва самия експеримент какво е представлява. Така. Сега има звук, ако не се чува, аз мога да говоря паралелно на това, но то не е това звук. Така. Пак закачили си го това нещо и почва да показват определени неща на самата котка. Има една линия, която е всъщност това е светлинен лъч, ако не се лъжа. И сега, наклонен на една страна, чувате ли го този шум? Това значи, че има сигнал в главата в мозъка на котката, нали? Т.е. то отчита някакъв вид наклон на чертичката. Сигнала го засичат къде е най-силен. Така. Интересното какво е после? Примерно, ако се тръгнах много надолу да месят чертичките или много нагоре, сигналът започва да намаля. След това, следващото нещо, което бяха направили... Да видим. Мисля, че сега още се опитваха там до къде са границите. Yeah,
обхващат границите, следващото нещо, което правят, нали? Пак ги движат от тях, виждаш се, че само минава на хикчетата, само тогава реагира нещо. Като слот изцяло бяло не прави нищо, т.е. очевидно не е дори за цвета бяло. Нали, ако беше само за цвета бяло, съответно щеше като минат върху хищчетата с голям бял плат, примерно, или бял светлина, а щеше пак да ти тръгне да тръщи. Сега явно като хване само края, нали, има някакъв контраст, започва пак да си мисли, че е някаква чертичка. И сега тук по-интересното е, като почват примерно да правят следните неща. Добре, поради някаква причина, тук имаш, може би съм намерил грешното видео спрямо преди, има в този експеримент се вижда примерно как като ротира чертичката, това цялото нещо не пръщи тогава. Тоест, примерно, ако имате движение, което е тук може би, да, е тук вече не пръщи. Тоест няма нищо. Тоест единствения момент, в който болата на котото се активира нещо, нали, когато имате определен тип диагонал. Имате ли е такъв тип наклон? Нищо. Съвсем леко може нещо да се хвана, като цяло не е силно. И така, anyway, това трябва 11 минути, няма да ви покажа. Така че... И това е реално всъщност нова прайс вининг експеримент, който те са направили. И какво откриват? Откриват този експеримент реално излиза следната хипотеза. Излиза хипотезата, че в човешкия мозък, по начин по който ние възприемаме обекти въобще свето около нас, има някакъв вид иерархия. Тоест, примерно има клетки, които се грижат за определен тип патерни. Нали, най-основни такива клетки, примерно дали ще са наклонени чертички наляво, надясно, нагоре, надолу и така далек. Има следващи, примерно някакви други клетки, които хващат, примерно някаква полукръжност и така далек. И след това обаче започват на горни нива да има клетки, които комбинират информация от две долни клетки. Тоест, примерно ако сме имали една клетка, която хваща така чертички, една да така, горна клетка може да хваща такъв, нали, такъв общо взето полутриъгълник или както искате го наречете, някаква като мини рамчица. И общо взето теорията, която излиза от там, е, нали, че всъщност човешкото зрение е на определени нива и всяка в йерархията, колко по-нагоре се качвате, толкова по-комплексни обекти можете да възприемате, нали, в тази йерархия. И съответно, нали, невроните, които отговарят за тази част, се файрват, т.е. се активират, когато бият този тип патър, нали, пред вас. И всъщност, около тази концепция започва да се формират нали, този тип конволюционни невронни мрежи, като реално една от първите е била тази. Мисля, че дори това беше в Фукушима, че ако не се може да правиш първият backpropagation, преди това реално тренирането на невронни мрежи е изглежда много по-различно, т.е. по-скоро майче било мрежите са били много малки и е било по-скоро нацелване на параметри, отколкото истински backpropagation, както ние го говорихме. Преди малко, anyway, има първи стъпки в тази област, има първи backpropagation, след което нали, се появява невронната мрежа на Ян Некун, която всъщност е тогава вкарват и в подсервиса на щатите. Той започва, всъщност тази мрежа успява за първи път да има смислени резултати върху класификацията на digits, нали, съответно пощенските кодове започват да се автоматизират. И като цяло е голям breakthrough, нали, спрямо предните предните модели. Но, това е 98 година, след като пак има някакво затише, и чак през 2012-та, това, което виждаме, така наречения AlexNet, който беше на Алекс Крижиевски или някакси така се четеше. Реално, истината е, че тази архитектура не се различава супер много от тази. Доста са сходни. Може би това, което основната разлика е, че вече за първи път хардуера започва да позволява тези невронни мрежи наистина стават по-дълбоки. Има и другия проблем, който е при Ян Некун, дори при AlexNet. Вие ще се запознаете все повече в детайлите, нали, как самата инициализация, самото трениране, самите много неща още тогава са се разработвали. Има много техники, които сега ние вече ги използваме и ги взимаме за даденост,
но реално примерно 2012-2008 не са съществували. Тоест, примерно самата инициализация на невронна мрежа, примерно в някои случаи това, което е трябва да се прави, е примерно отделни субмодули да се тренират и после да се използват колкото добре или зле да са тренирани, да се използват тези тегла за инициализация в по-голям модел. Нали? Защото иначе просто започват градиентите, стават криви и така нататък, и би градият. И общо взето, като цяло това е първата мрежа, която наистина започва наистина да става дълбока и променя доста неща в Image Competition-ите, които са били преди това. Тя значително прави скок от предните неврони, които са били. И съответно, няколко години по-късно, fast forward, нали, то общо взето невроните мрежи са навсякъде. Имате проблемите при като класификация, нали, за който говорихме, имате някаква картинка, разбирате какъв пас е. Имате, примерно, ако отидете в Google, можете да направите image search, т.е. примерно давате една картинка и имате резултати, които са сходни, т.е. примерно това е някакво мече, тук и другото е мече, това пак е мечка и така нататък. Т.е. можете да използвате convolutional neural network за retrieval. Имате, нали, всъщност, проблема с object detection, т.е. примерно давате му един кадър и той може да детекне всички хора, че дъри, примерно, в картинката и така нататък. И сегментация на изображение, което какво прави всъщност на ниво пиксел вие слагате клас. Тоест всички пиксели, които мрежата ги класифицира като небе, се слагат примерно цвят синьо и се казва, че това е пиксел за небе. Съответно това, което се получава, са тези интересни сегментации, които ви цяло ви определя в цялото изображение, кое на какво принадлежи като клас. В Self-Driving Cars, нали, съответно благодарение на тези машинки, някои от които са embedded, нали, поне в автомобилите, те са много по-embedded, а в серверите, нали, това е Nvidia Tesla, може би, като видеокарта, благодарение на тези видеокарти, нали, вече много тези проблеми може да се изчисляват, поради простата причина, че иначе тези матрици, като и мултипликации на матрици, преди са били доста бавни за като операции, нали, на процесорите, защото процесорите имат примерно 4, 6, 8, 12 ядра, дори 16, ако ще на сервер 32 може да стигнат до толкова. Те са много general purpose ядра, което ги прави доста гъвкави, обаче в същото време за сметната една невронна мрежа ви трябва доста няколко, да кажем, определен сет от операции, които един изчислителен процесор може да прави. И всъщност графичните карти са оптимизирани точно за това, нали, в графиката. И много ще отвъртите матрици, множавате матрици и така нататък. И затова те са направени така, че матриците ги разделят на части, по-бързо да се парализира. Така че, примерно, ако имате една матрица, се раздели между 2000 ядра, не между 5 и така нататък. Защото в такива видеокарти спокойно може да стигнат и до така на 2000-3000 ядра. И така. Тоест като цяло това дава голям буст, нали, на скоростта. Сега тук имам едно демо, което ще пусна принципно да се зарежда. Това най-вероятно на подсетите, за да не забравя да го покажа по-късно. Но това е на Google Video API-а. Любим това е Note Robot. Така, това не беше може би най-интересното видео. Тега ще доставим, то не се вижда от една страна, но след малко ще го покажа. Реално, там ще видите как Google също прилага такива алгоритми върху видео. Други места, където се виждат, той е Pulse Estimation, нали, в по-база си конформа, нали, обсъдът до момента изгледа по този начин, т.е. се правят някакви черти, така че горе може да се естимира някаква полза. Нищо супер задълбочено, затова примерно той е проект, който говорихме, може да е доста по-интересен, защото става дума за конструиране на цял 3D обект. Но в игрите DeepMind, не знам колко от вас са запознати с DeepMind. Супер. Окей, за тези, които не са, това, което направих и може би което сложи DeepMind на картата, реално те доста налибетнаха на целия Deep Learning тренд и се задълбочиха в ресърч в тази област. Един от интересните им ресърчи беше реално в Reinforcement Learning, как успяха примерно да накарат невронна мрежа не само да разпознава неща в такава картинка, която е на някаква игра, ами реално и даваха досег до контролите само тя, да може да си избираме къде се движи човечето. И за нови игри невроните мрежи направиха супер човешки възможности в рамките на нула време. Тоест, примерно има игри, където по смъртно човек не може да бие компютъра. Просто компютър изигра толкова много, нали,
игри, че за много време, независимо, че не е специфично направена игра, модел не е специфично направен за определена игра, той се пуска върху всяка една игра общо взето и работи адски добре за повечето. Нали? Особено тези тип Atari игрите. Нали? И се оказа, че въпреки, че е генеричен модел, то успя да се адаптира много бързо на различен тип вход, нали? Като контроли и на различен тип картинки. Нали? Което е доста интересно и те се с това изглупват, после го ги аквайрват и сега са може би on the forefront of AI research. Други неща, примерно cancer detection, интересно, между другото това е много забавно. Оказва се, че примерно success rate да се разпознае cancer, да кажем 90%, ако дадете на гълъб да го разпознаете, success rate е към 85%. Тъс, реално това, което са решили хората, са си казали, окей, гълбите има достатъчно добре развит нали, visual cortex нали, за тази цел, ще му даваме снимки с лош кенсър и с добър кенсър, ако познае правилно, ще му даваме храна. Съответно гълб го оптимизира, за да се храни повече, което му дава сигнал и той започва с 85% или 80% точно да разпознава добър също лош рак, нали, което доста е интересно и плюс не е нещо супер. Нали, ние си представяме, че object detection и recognition е нещо супер сложно, но се оказа, че въобще в животните и в хората това е нещо супер нали, базисно за повечето от нас. И така, има пример при разпознаване на съзвездия, галактики, засичане на знаци, примерно. Тук има доста интересни други ресърчи, които са и показани. Нали, аз помага, че показах някои от тях. Т.е. дава се една снимка и започва да се генерира автоматично пак в текст. Т.е. самият текст се генерира на базата на изображение. Т.е. вижда нещо и то почва да генерира дума по дума текста. И се оказа, че невроните мрежи започват и това да правят добре. С някои от колегите дори сега си говорихме за стайл трансфера, където примерно подават някакъв контент имидж, избирате някакъв стайл, примерно на Винсент Ван Гог, и се получава това като output. Също може и така да стане, нали, пак той се случи кейс. И общо взето има наистина много интересни различни места, където тези convolutional neural network се виждат. Сега ще ви покажа на Google реално видеото, как се обработи. Така, това е някакво просто sample видео, което нали, те имат. И реално почва да изважда някакви лейблс от това какво е намерил в видеото. Като ако допуснаме и гледаме на shots, от една страна, че е разцепил цялото видео на отделни shots, от друга страна, че в видеото започва да показва в момента на виждане, например, там има един динозавър, и започва да добавя автоматично property, динозавър, дърво и така нататък. Това го прави continuously или автоматично върху някакво видео. Да, някакво улеснение на хората, нали? Така че ако се занимават с видео едитинг, да им става по-лесно. Има причина и поле за explicit content, т.е. примерно, ако искате бързо да сканирате дали за порнография, дали за расизъм, дали за някакви други неща, които не искате да попадат в очите на хората, нали? Съответно това позволява бързо да ги хванете тези неща. И така. Т.е. наистина има много различни места, в които тези мрежи се срещат. Good. И това също ни води до същината. Има ли въпроси до момента? След това кратко интро. Ако няма, реално започваме да разгледаме как всъщност се случва и цялата магия в тези дълбоки невронни мрежи. Мой. Странно. Добре, да. Реално започваме да влизаме в същината на нещата. Да попитам. Еволюция, има ли връзка с интегриране? Моля? Има ли връзка с интегриране математическо? В какъв смисъл? Дали има смисъл? Еволюция. Какъв? Това значи, принципно е, ако не се лъжа операция, която е в обработките на сигнал или нещо такова, където е възникнало за първи път. Да, и си има математически начин да се извади с матрица от едно изображение и се направи конволюция. Ако това е въпроса. Добре, значи не е математика. Да, и цялото принципно в момента ще разбираме чисто интуитивно как работи, чисто в софтуера, как са имплементирани те конволюции, пак те се смятат с матрици, умножение на матрици, така че да може всъщност да се извадят всичките те движения.
това конволюира. Но това няма да покриваме сега. Нали, иначе е доста дълбока тема, ако трябва изцяло да изведем как се смята конволюция с матрица. Седно. Така. Само така, да се върнем. Примерът какъв е. Имаме 32 на 32 пиксели изображение с 3 канала. Това са стандартните RGB канали. Което започваме да го наричаме depth. Нали, това ни е самата дълбочина на изображението. И това ни е входните данни. Какво ще представлявам един convolutional filter? Ами представете си го като едно мини филтърче, което случва с размер 5 на 5 на 3. И цялата му идея е, взимате както имате sliding window, нали? С това филтърче, реално вие ще, нали, обхвати цялата мрежа като нещо, което е важно. Нали? Дълбочината на филтъра, естествено, трябва да се паса дълбочината на самите входни данни. В случая, нали, като имаме RGB, това е 3, по-нататък може да се с различна дълбочина. Тоест, много е важно обаче, ние винаги се стараем този филтър да е със същата дълбочина, както и самото изображение. Между другото, можем ли да отворим прозорец? Само на мен ми се струва, че е задушно. Да, мерси. Супер. Добре. Така, връщаме се на convolutional филтъра. Важно е да се същата дълбочина. Това, което се случва обикновено, представете си го последния начин. Взимате един такъв филтър, това тук нещо се нарича receptive field. И това реално ви е самия филтър, който взима, нали, има някакви тегла. Представете си, това е като една мини невронна мрежа, т.е. има някакви тегла W, които вие ги умножавате по входните данни, които в случая са част от това изображение, голямото. Нали? Това ви е фикс, добавяте някакъв bias и това е реално ви прави един output, нали, стандарт. Имате W, умножаваме по фикс плюс B, това ви дава едно число. Има ли въпроси? И си представете, нали? Те, реално това, което се случва от тук нататък, имате това филтърче, което се движи лека по лека по входното изображение и на всеки един момент то генерира една точка от новия ни Activation Map, т.е. то гради някаква картина сега. Т.е. примерно започва отгоре и първо изрисува е тая част. И в един момент, примерно сега, някъде тук да кажем, и реално взима входните данни тук, умножава ги по някакви далги. Това прави едно число, това число идва тук. И реално като минава по цялата картинка, съставя някакви outputs, които са реално съставят този activation map. И това с големина едно, нали? Защото реално вие, като преди имате едно такова умножение, правите само един output число, едно output число. Ще забележите, че това тези числа тук и тук не съвпадат. След малко ще обясним защо. Някои от вас може да се сетят, но така или иначе ще го обясним по-късно. Но общо зато това е идеята. Има ли въпроси? Ако няма, продължаваме. И каква е идеята? Реално започваме с такова така activation map-ове. Тоест за целта, вие примерно после го правите същото с друга мини невронна мрежа. Представете, това са другите глада W. И те изрисуват друг слой. Пак по същия начин минават по цялото изображение като входни данни и генерират някакъв втори activation map, който е с различен цвят, защото живейки с различни тегла, най-вероятно този activation map ще изрисуван по различен начин. Тоест различни неща ще се виждат на него. Можем да го правим колкото искаме. Тоест, примерно в случая сме го направили 6 пъти. Нали, т.е. сме имали 6 различни филтъра, които сме ги обминали по цялото им под изображение. Те са реално са ни генерирали този стак от 6 различни такива activation map, които са резултат. Естествено имаме някакви функции на активацията, както компрометирахме, важно е имате функция на активацията, защото обикновено това са ви нелинейни функции. Т.е. ако имате линейна сметка, нещо линейно по линейно, нали, то някак да стане нелинейно, т.е. няма как да хванете сложни форми и затова винаги в тези неща реално има и някакъв тип нелинейна функция. Тук примерно сме избрали RU, за което ще говорим повече в детайли
другата лекция. Миналото е просто го споменахме, но си го мислете, че някакъв вид не е линейна функция. И реално така ги стакваме. Нали? Имаме много такива стаквания, които правим. И това всъщност ни е на, нали, така, по-дълбока невронна мрежа. Защо е дълбока? Защото, както виждате, това приема можем да го правим най-вероятно много пъти. И тук приема, ако сме с 3, 6, 10, може да станат дори още по-дълбоки. Това 6 пъти, като стакваме 6 пъти, и лентата се бъде на едно ножа. Така, да, точно. Стакнахме 26 пъти, т.е. 6 пъти, 28 на 1. Да. И тук имате едно такова гифче, което всъщност мисля, че едно от плещите беше никога дори в Slack от този кодинг туториал на Google. Това е доста интересно, така, нали, вече по-видно как реално се билд от различните Activation Map-ове. То реално присува едно по-едно, нали, което снимка. Има ли въпроси? Ако няма, отиваме по-нататък. Така, да разгледаме всъщност какво се случва като тегла. Нали? Защото казваме, че това са някакви мини-невронни мрежи. Всъщност, ако се опитаме и изрисуваме тези тегла, започва да излизат някакви такива картинки. Като най-първият слой са някакви много прости неща. Напомните ли на нещо? Като пример това. Някакви идеи на какво напомня? На кой? На скалката, не? Да, точно така. Тоест, това, което се случва леко полека в тази конвенционна мрежа, в първите слоеве, самите филтри, които се образуват, примерно тук е вертикални чертички, тук е хоризонтални чертички, тук е цялото да е черно. Тук са приема някакви по четвърт кръжности приема. Там са зелени цветове, жълти, сини и т.н. Тоест започва, различните филтри започват да гледат за различни неща, нали, на първия слой. На по-горните слоеве тези неща започват да стават по-сложни и по-неразбираеми. Забележете как дори тук стават като сив шум. Сега ще ви покажа и пример, който това е по-старо. Нали? Ще ви покажа и най-лекия ресърч, който излезе може би преди месец. Реално където доста се засилват върху идеята как да разберат всъщност какво се случва в тези дълбоки невронни мрежи. Но преди това ще ви покажа и това. Тук пак имате същите филтри, нали? Примерно това е оранжево. И забележете, този филтър гледа за оранжево, мигач оранжев, Activation Map от този филтър е бял, т.е. има активация там, където има мигач. Тоест, този филтър, като мине през изображението, Activation Map, който прави, има най-силна активация там, където има оранжев цвят. Тук имате някакъв филтър, който гледа за наклони. Съответно, хваща някакви такива диагонални наклони. Има ли въпроси? Добре. Така, имаме всъщност това нещо, можем да го стакваме много пъти. Т.е. имаме, нали, convolutional слой, някаква нелинейна функция, convolutional слой, нелинейна функция. Това нещо, си говорим след малко какво представлява и така. Да не чак до края, където имате някакъв fully connected layer, т.е. това е стандартна невронна мрежа. Имате един input, всичко с всичко е connectнато в алфа. Но, сега се връщаме на примерите. Примерът в случая е Feature Visualization. Сега този ресърч мисля, че излезе, ако не се лъжа, края на миналата година, но може би декември. Общо за това мисля, че беше колаборация на MIT и Google в опита им да разберат повече детално как се случват нещата в тези дълбоки невронни мрежи. Това, което е проблема обикновено е, че като имате примерно някаква невронна мрежа, нали, разгледате този филтър, често може да има някакъв сив шум, както ви показах в една от картинките там. Реално този сив шум има значение за мрежата, просто за хората не е много видим. И това, доколкото мисля, че тук се случва, е те се пробват от сивия шум реално да генерират патерна, който е най-важният за невронната мрежа. Използват интересни, мисля, че беше някакъв вид на супервайс лернинг за да го направят. Вече съм забрал детайлите. Но в друго какво се случва? Ето имате първите леери,
които всъщност започват, нали, с ясно се личи за какви патърни гледат. Вторите леери всъщност започват да гледат за някакъв вид текстури. Тоест, примерно, имаме различен вид текстура, за която мрежата започва следи. И там, където я среща тази текстура, започва да вади по-силна активация. На третия слой вече започва да гледа примерно за някакви патерни. Тоест, примерно това, да кажем си някакви тип цветя, рухарчети или отева, нали, биха спокойно били активирани, ако има снимка, нали, с кухарчета, мрежата ще се активира заради този слой. Не искам да кажа напълнение. Има още някакви странни неща. Просто взето все едно, не е LSD. Може си, че съм така. Не, че знам какво е. Май може ли това ви изрежа? Няма значение. Тук реално започва всъщност и самите части да се изявяват по-силно. Нали? Тоест, примерно, тук вече наистина започва да се формират някакви цветя. Това ми лязат на джобчета, може би някакви. Това е на кучешки нос, може би. Да. Така, отиваме надолу и започват цели обекти да се появяват. Това стигаме до картини на Дали. Това е крак, лице, крак, ръка. Зъба, не, това остава около нос. Нещо такова, това са някакви като ядки. Насекоми, може би, и кучета. И реално това всъщност, тези слоеве в невронната мрежа започват да правят такива филтри, където минат по едни входни данни да започват да вадят все повече и повече неща. Тук нали обяснят точно за това как реално имате, примерно, един такъв сив шум, който цялата идея на алгоритъм е някакси да го кластеризира и да извади най-силния сигнал, нали, в този шум. Т.е. реално от сив шум да получите нещо, което не можете да разберете при човек, да получите този патърн. Нали, това е целият ефорт, където те са правили, за да може това да се случи. Обясняват как се прави това нещо. Тук мисля, че имаше интересно, примерно как някои от тези филтри започват да хващат по някакво неща. Т.е. примерно, тук имате, този филтър реагира на такива обекти, т.е. clouds or fluffiness. Т.е. пух, кукуча най-вероятно влиза в това. Този филтър реагира на сгради или някакво небе. Нали, да, т.е. има филтри вече, които стават по-комплексни, нали, могат да се активират при различни видови. И да, тук общо взето това ще качим демата, нали, на сайта, ще можете да ги разгледате това демо по-детално. Не съм сигурен дали имаше нещо по-важно, което трябваше да покажа тук оставащо. Мисля, че имаше, това беше готино, нали, как реално можеш всъщност да мържнеш два такива патерна от това и това, и като ги оптимизираш джойнта и реално се случва това. Има интересни неща, самия това, между другото, не успях да го прочита, просто защото нямах време. Това е другия интересен на пейпер, който буквално излезе, може би при няколко седмици, 2-3, може и не знам. Тук вече той ресърч реално отгражда това, което ви показах. Това беше на ниво фичери, тук вече много повече на ниво самите обекти, как се разпознават, нали, много по-в детайли и се вниква в това нещо. И примерно, тук има няколко неща, които се виждат. Нали, примерно да кажем, този филтър, да кажем, че гледа за уши, примерно този за някакво око и така нататък, това гледа за тигрова котка и така нататък. И как се случва детекшена. Да, тук примерно можете да видите floppy ears, примерно ако го кликна, нали? И показва филтрите, които са най-релевантни. Т.е. примерно този филтър и място, където най-силно се активира. Примерно някъде при ушите. Нали, този филтър, тук има пак нещо като уши. Това по-скоро може и за котка става. Можете да видите примерно dog snouts, нали? Различни филтри, които са най-силна активация в тази картинка. Т.е. примерно е такава муцунка, такава и такава. Cat heads, примерно. Нали, доста от тях са доста абстрактни, как кажем. Furry legs. Може да примерно където я цъкнете, видите какво излиза.
интересни неща, които бяха... Това не си спомня. Дали беше толкова интересно? А да, това беше интересно. Реално цялата картинка на ниво обект, който се засича, т.е. прямо виждате, че тук става супер много отзумки. Тук става по-скоро филтър за уши, има най-силно влияние. Тук са някакви хърчета, тук са някакви лица на ковки, нали, и така нататък. Т.е. това казва само на всеки патч, какъв филтър най-силно се активира. И правите една такава картинка. Сега проблемът при тази картинка казва, че всъщност това можете да го видите на ниво различните леери. Т.е. това е приема по-нисък слой, нали, пак не от най-нисъките. Тук виждате приема вече някакви патерни, нали, да се оформят и то как патчовете са съставени от такива патерни. Тук са тези главички и кръчета, за които говорихме. Тук са по-големи обекти, тук са буквално вече цели кучета, банди, цели котки. Нали, като най-силни филтри, които се падат с най-много. Така, сега проблемът, който казах, нали, е, че обаче тук се губи някакси големината, нали, на активацията. Тоест, това, което можете да видите тук, нали, най-силната активация тук е за муцунка, нали, и се вижда, че тя е супер силна. Тук имате супер слаби активации за каквото и да е, защото просто мрежата може би не е толкова сигурна какво е най-силното нещо. И така нататък, но се вижда, че точно по контурите, където е примерно са очите, частта на главата, не, мрежата там е най-конфидент в филтрите, които избира. Да, има още всякакви неща. Принципно доста интересни неща можете да видите. Тук просто да видите за какви калюцинации става дума. Не чисто на ниво на дворна мрежа. Това също може би по самото, където беше по-яко. Реално, примерно, ако искате да видите с лабрадора, при кои фичери най-много влияят, е тази, нали, муцунка, като то ви казва къде е общо взето му атеншена. Т.е. къде е да се фокусира върху снимката, като гледа върху това нещо. Тук може би това са очите. Видите ли окото както ще залепва там, къде трябва? Да. И това обай приема атеншена на мрежата, се вижда, че е тук. Нали, ние си говорим за бъдеще как се прави атеншен, така че видите наистина невероятната мрежа, само къде най-много следи, за какво следи най-много. Тук това са го използвали. Ако изберете тигрова котка, нали, съответно тези неща се сменят като тежести. Нали? И така. Това е грубо, това демо, ако не се лъжа. Добре. Да, това да говорихме. Да, и сега реално се връщаме върху конвюлюционните филтри. За да видим как реално те се слайдват, също имаме и следния пример. Имаме пример, да кажем, за по-лесно разбиране, имаме следния 7 на 7 input, нали, който идва. Да кажем, че имаме филтър, който е 3 на 3, съответно той е в зеленото. И реално това, което се случва, нали, местиме надясно, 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 надясно. Колко пъти го местим това квадратче? Това са, да, супер. Добре, седна. Да, т.е. реално го местим 5 надясно, можем и 5 пъти да го преместим отдолу, което ни дава реално 5 по 5. Да, activation map. Сега, какво се казва обаче, не е задължително да го правим с strike единица, можем да си кажем, окей, ние всъщност ще местим това квадратче с двойка. Т.е. примерно, една стъпка ще ни изгледа така. Не. Съответно, ялкото вече ни е по-малко. Защото ние имаме само 3 стъпки надясно и само 3 стъпки надолу. Някой има ли идея какво се случва? Каква е промяната в невроната мрежа, ако изберем страйк 1 срещу страйк 2 примерно? По-малко. Да. Може би всеки два пиксела ще са по-различни, като областта, където се взима по-различни предвид. Окей. Да, двата съседни ще са по-различни, а това какво ще ни, какво ще значи? Освен, че са различни. Да. Някой има ли ли? Извинявай. За следващия слой ще е по-малък. Да, за следващия слой ще е по-малък. Да, искаш ли нова? Не. И това ще запазим разнообразието, а няма да имаме много достатък от седно обмисли и много. Защото явно, ако остане да е едно, достатък от два седна.
Но да, в смисъл има го и това, но реално не, обикновено не, не това е начин. Не това е начин да се бориш и с, с това нещо, но някакъв ефект, който всъщност зад политиците се случва. Общо за това, което карте, горе достатъчно може би. Реално това, което се случва, нали, просто като имате по-голям страйк, следващия ви сложите е по-малък. Съответно, вие губите информация. Нали, защото направите по-голяма стъпка, вие няма имате плавен транзишън, т.е. ако има някаква информация, която можете да хванете в плавен транзишън, вие вече губите. Правите много по-агресивен даунсемпинг. Как ще може да използвам повече филтъра с същия computation power? Моля? Как ще може да положа повече филтъра с същия computation power? Точно така. Другият приятен ефект обаче, това е много правилно. Това бомбон беше смачка. Аз вече ми мятам с клиниче да не първаме. Точно така, смисъл, има го и този приятен кейс, нали, че реално пък същото време вие правите два пъти по-малко страйдов. Нали, то винаги има по такъв трейдов, който също спит. Anyway, това е точно така. Добре, какво става, ако имаме страйд 3? Окей, т.е. това няма как да се работи. Да, защото реално при страйк 3 просто няма как да се случи. И всъщност тук има една много проста формула, която може да ви го отговори въпроса, кой страйк ви работи. Взимате, ако N ви е целият input, N ви е филтъра, нали? И страйк ви е страйда. Съответно, ако имате цяло число, сте ОК, ако нямате цяло число, не сте ОК. Това може и много моделен въпрос, добре. Мисля, после да се събори. Не, всъщност няма да мога, все така. Окей. И така. Някой нали, начин, по който се нарича това нещо, нали, input, filter или kernel, понякога се нарича kernel. Number of filters ви е важно, нали си говорихме за, примерно и тук, как имате output filters, колко са ви, примерно 6. Тоест това вие също можете да го задавате. На един конволюционен слой можете да кажете, примерно направи 6, 8, 10 output слоя. Нали? Страйда ви вече говорихме, това ви е стъпката, с която местите филтъра. И падинга реално ви е нещо, за което сега ще говорим след малко. В TensorFlow обикновено се за такъв тип конволюция си използва конволюшни 2D. При 3D нещата се поставят да стават много майндфак и обикновено не ви трябва, освен за някакви по-комплексни случаи, примерно за текст и така нататък, за изображения. Част е, че няма да трябва. Какво значи 2D и 3D? Ами 2D, това е начин, по който, нали, примерно, това, което моето разбира, нали, ти, примерно, правиш един activation map, нали, общо взето, реално ти го правиш... Как се ви слушате? Така, примерно, да кажем. И, нали, реално, примерно, ако имаш 2D, ти правиш само width и height. Защото това винаги ти е единица. И единственото, което правиш е да стакваш много филтри. Ако ти е 3D, това може да е някакво друго число и ще стакнеш 3D филтри. Което става вече 4-измерно, т.е. не мога да го нарисувам. Тоест мога, ама не искам. За принцип 4-измерно майче можеш да се рисува все още. Просто посадно. И да, това е основната разлика. В TensorFlow реално към в 2D е обикновено това, което ви трябва. Други въпроси? Не знам дали ще стигнат тях. Не, да. Има ли други въпроси? Да. Има някаква ситуация, в която толкова операционният филтър не са последователни. Тоест са с последователна визия, с малко разпръска, но тук е малко. Да, това е готвен въпрос. Не знам как ще стигнат. За 7 часа това е формула. Реално това е интересно. Един от моделите, които примерно идва от Image Recognition, аз примерно почнем да го използвам на текст, защото се оказа, че има много интересни слоеве на текст и все още не е експлоатиран. Реално точно това. Те се казваха... забравих как се каже самия слой в конволюциите, нали? Но реално ByteNet мрежата се градира на това нещо. Идеята е, че
Примерно, ако можете да кажете следния кейс. Примерно, ако имаме някакво такова изображение. Примерно, вместо да имате едно такова поле 3 на 3, или али ще добавя още тия неща. Можете да кажете, окей, аз пак ще пачна 3 на 3 пиксела, т.е. 9 пиксела общо, обаче ще слагам дупки между тях. Може би беше някакси така, но не съм сигурен също. А, без това. Така. И Receptive Window изведнъж започва и нараства. Това принципно по-нататък може да споменем. Има готино property, нали, че ви изведнъж вече хващате по-голямо разстояние, без да шринквате сайза на картинката. Защото преди я залихвате е цялата тая околност. Вие реално или трябва да сплескате картинката, това е нещо, за което ще си говорим след малко, или няма как да го хванете. Като увеличите Receptive Field-а, като слагате дупки, реално това вече може да го направите, без да губите информация. Тоест има. Не имам имплементация, която може да ползваш, ако ти е интересно. Други въпроси? Принципно идеята на тези мрежи, нали, ви е общо дето, че цялото това нещо се случва автоматично. Тоест, примерно, за да намери някаква муцунка, нали, те филтри реално се изграждат при трениране. Тоест, минава един филтр и просто мрежата оптимизира тези тегла, така че тя се активира, когато има муцунка. Да. Тоест, самите филтри, нали, се градят, когато мрежата се тренира. И тогава въпросът ти е, не съм сигурен дали го разбирам проект. Добре, въпросът е дали може по някакъв начин да разделим картинката, така че едни филтри ги прилагаме повече в една част, а други в друга. Да. А как ще разбереш кой толкова го прилагаш? Супер, имаш ресърч проблем, това може да ти е финалния проект. Ако го измислиш е готино предишно, въпросът е естествено как намираш тази информация. Защото ако наистина имаш идея, доста трениране може да се оптимизира, но в същото време може да си отвориш доста гафове. Тоест изведнъж ако рано в тренирането ти си направил грешен кол и си казал, окей, само тук ще търся нещо. И нещата може да изглеждат доста по-зле. Може да стане с такива мрежи, които мапват кое къде е, като се пускат добрите мрежи, които са по-концентрирани точно в това обект. Мапват кое къде е? Да. В смисъл, това също е вариант. Тоест, примерно да имаш някакъв класифайер, който ти е generic purpose. Но пак, нали, това, ако не е достатъчно точен, всичко следващо, нали, ще трябва, защото началото не е ти окей. Но да, иначе е така. Добре. Сега, интересното обаче, интересното нещо, което се случва, ако забелязвате, нали, при това падване, т.е. не падване, ами начин, по който се случва конвулциите, че реално със всеки слой те неща намалят. Нали, т.е. има някакъв даунсемплинг, нали, стеснява се цялото нещо, това често не е много положително. Има тези техники как да се борим с него, ако не го желаем. Най-лесният начин е слагаме падинг. Тоест добавяме се една рамка от нули и просто това ни е допълнително. Сега ако имаме 7 на 7 изображение, 3 на 3 филтър, страйт 1 и добавяме един пиксел страни в различните страни, колко ще няма по това? Окей, да, супер. Реално си изчислява по същата формула, нали? Просто добавяме те допълнителни падинги, т.е. цялото изображение вече става примерно не 7, ами става 9 на 9, ако не се лъжа, минус да кажем 3, 6, делям на страна, който в случая ни е 1, става 6, плюс 1 става 7. Хубаво. Да, тук е общо взето обясняват, нали, какво се, нали, обикновено как избягва падването при различни филтър сайзове. Тоест, приема, ако имате филтър с размер 5, с размер 3, с размер 7. Нали, обикновено как трябва да ги паднете, нали, за да се запази размер, защото иначе се шини.
И да, общо взето тук пак на тази картинка може да видите сега като дари ръбо, те само правят паника. Като генерират последните. Anyway, така, има и специален вид конволюция, която може да е от само един пиксел. Т.е. не е нужно kernel size да е над едно, може да е единица. И това има доста логика. Някой има ли идея защо? Сега имаме едно на едно. Т.е. гледа само върху един пиксел от изображението и го местите. Дълбочината ни го е. Окей, а какво значи като гледа на дълбочината? Ми повече информация имаме в един пиксел. Супер. Да. Точно така, т.е. примерно ако 3 на 3, примерно, ако 3 на 3 мрежата ви гледа примерно в околност от 3 на 3 квадратчета, какво се случва като space, нали, естествено тя има и depth factor, който понякога може да е 64. Нали, кърнала винаги трябва мачва дълбочината на предния слой. Нали. Обаче, вие можете да кажете, окей, всъщност в тази 64 activation мапове ми има информация, която ми е кодната вече от предишните филтри. И аз на ниво пиксел това ми е значително. Тоест, примерно, може, представете си един филтър, да кажем, засича само дали имате червен цвят, другия засича дали има само зелен цвят. Нали. И т.е. примерно целият activation map, ако имате в някакви части зелено и в някакви части червено, нали, т.е. ако имате изцяло зелена картинка, целият activation зелен map ще изгледа по един начин, изцяло червена картинка по друг начин. Нали. Обаче може да имате картинка, която е смесена. Т.е. примерно може да има червено, може да има и зелено. Или червено и черно, което примерно е кейс на червено Ferrari. Има черни гуми, примерно. И за целта, примерно вие като направите едно на едно convolution, нали? На някакви места, примерно точно може да хване някакви dependency. Всъщност то няма как случай да е един и същи цвят, но примерно може да хване, окей, този пиксел примерно принадлежи на кола и е червен. И съответно това ми дава някаква нова информация, която аз мога да енкодна в следващия слой. Тоест, понеже вие работите в дълбочина, пак има смисъл. Защото предните слоеве, те са ви инкоднали някаква информация. Това окей ли? Тук се? Тоест, къде има смисъл да се сложи по-назад, по-към аутпута ли има смисъл да се сложи? Да. Обикновено аз, сега, за съжаление, не мисля, че мога най-адекватно отговоря. Мястото, където аз обикновено използвам тези едно на едно convolutional, по моя начин, по който аз поне ги използвам, не казвам, че няма и други начини. От една страна назад в мрежата е честия случай. Понякога можете да видите отделни компоненти, които имат такива едно на едно convolutions, нали? Обикновено това, което аз използва, може примерно да искате да сплескате дълбочината. Т.е. примерно сте направили някаква дълбока дълбочина и казвате, окей, аз сега искам да я компресирам или да я разтегнем. Нали. Те едно на едно конвюция ви позволява всъщност да си играете с дълбочината много лесно, без да правите някакви допълнителни тежки изчисления на спейшъл ниво. Това е за мен един от най-големите плюсове. Много зависи от архитектурата. Има архитектури, където се срещат и в средата на мрежите. Примерно на GoogleNet, майче беше Google, майче имаше доста, но тя е доста Франкенштайн мрежа. И там има доста такива мини модулчета, където те реално бавят някаква информация или я сплескат или я разпъват, нали, в под модулчета. Други въпроси? Еми, това гледаме повече като някакъв на ниво, ориентиран към brain analogy и така нататък. Общо взето, нали е също. Имаме някакъв така наречен receptive field. Този филтър гледа в едно поле и на базата на това, което вижда в това поле, то прави някакъв дали се активира или не се активира. Като обикновен начин, по който се прави цялото нещо, нали ние имаме някакъв филтър, който е 3-dimensional, сплескваме го в one-dimensional vector и общо взето правим dot product, т.е. умножаваме два вектора. А какво значи умножим два вектора? Съв геометрия. Значи получаваме скалари. Може? Получаваме скалари. А скалари какво ни казва? Число.
Окей. Okay. Какво друго ни да казвам? Да ли някакво симилярите също така? Не? Ако има противоположни векори? Да. Казвам колко... колко това проекта върти в 12 посока? Да. Точно, в смисъл колко... А какво значи нали, да отидат в 12 същата посока? Тоест, можем да го мислим малко по такъв начин. Ако имаме тази точка, която описвам с този вектор, примерно, и тази точка, която описвам с този вектор, примерно, те са сравнително сходни. Обаче, ако имаме с някакъв такъв вектор, нали, т.е. доста по-различен, и това ще е отрицателно число, нали? Т.е. няма да е положително. Нали? Т.е. интуитивно също ни дава и нещо такова, т.е. активацията също и така можем да я гледаме. Т.е. ние имаме един филтър, който се изгражда, и там, където има симилярити между това, което той търси и това, което е на картинката, реално имаме високо число, което ни е еквивалентно на висока активация. Окей? Okay? Тук е място, където геометрията, алгебрата и алгоритмите се смесват на едно място. Общо взето. И диференцират. Така. Good. Сега какво още имахме? Да, реално това става дума за рецепти филда, нали, че пак нали, може да го срещате по този начин. Че примерно 5 на 5 филтър може още да се нарича 5x5 рецепти филд по Vision. Идеята е, че всеки такъв неврон е конектен за някаква малка частичка от input изображението. И естествено всички тези параметри от Activation Map-а, т.е. целият Activation Map, всички неврони шерват параметрите. Т.е. това е един филтър с едни и същи тегла, който обикаля цялото изображение, черта един Activation Map. Защо? Защото този филтър, примерно, ще оптимизира, търси оранжево и той минава по цялата картинка и гледа къде е оранжево. Като прави Dot Product, който всъщност ни дава симилярите между два вектора. Нали? Т.е. ако нещо оранжево и то търси оранжево, ще е хай. Иначе ще е лот. Ще е лот. Отговорът не е да знаем. В смисъл, от не знаем е общо взето мрежата тренираме, започва повече и повече да нали, си ги намирате филтри, понякога дори има дубликация. В зависимост от това колко добре сме си направили мрежата. Понякога може да изпускаме важни филтри. И така. Но не, просто се инициализира рано нойс и те после се напасват. Има ли други въпроси? А, не. Така, продължаваме напред. Пак се връщаме на идеята. Ако имаме такъв нали, 5-dimensional output activation map, нали, т.е. 5 различни филтъра, реално този рецептив филт ще има 5 различни неврона в дълбочината. Всеки неврон си има отделен филтър. Нали. Тоест, примерно това примерно може е филтър за първия неврон, после имаме някакъв друг такъв филтър, който прави втори неврон и така нататък в дълбочината. И сега се връщам на проблема, че имаме код, който обаче може да изгледа така, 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 така нататък. Тоест имаме някакъв size invariance, който ние трябва да се справим, такъв, който ползваме там, а и не само заради това, ми го ползваме и също така за за да можем да се справим с факта, че тези неща се тренират freaking slow. Нали? Всъщност pulling плеерите. Каква има идеята? Общо взето е downsampling. Тоест, примерно имате някакъв input, вие искате просто да го сплескате. Нали? Така че взема по-малко пространство. Просто иначе вие много скъпо, който по 224 пиксели и понякога искате, който по 112 пиксели. И така да, като обикновено даунсемплинга, който се използва най-много е така наречения Max Pooling. Тоест, ако имате едно такова изображение, което е 4 на 4, разграфено, то реално се става само разграфено, защото при пулинга страй да ви обикновено никога не се оверлапва. Тоест, примерно, ако тук ви е първия receptive field, нали се едно, тук няма как да се презастъпят и затова втория чак тук. И цялата му идея в този receptive field, нали, то реално се гледа за най-голямото число. Тоест, примерно, в случая за най-горе ляво ти е шестица, тук ти е осмица, тройка и четвърка.
Как изчисляваме output size на това чудо? Или просто използваме старт формат също. Да, не знам. Мисля, пробваме, че ги мятам така. Добре. А използваме старт формат и можем да видим пак, ако имаме някакво несъответствие, копти. Стандартни сайзове на плуването, т.е. на кърнала, нали, ни е 2 или 3. Трябва да обикновам, нали? Стандартно си е 2. Това е по-често срещано. Еми, това, което следва, ако няма въпроси по пулинга. Забравяй да кажа, принципно има и други типове пулинг, има и average пулинг, който може да вземе average от всички околности, обаче е по-интуитивно в кейса за max пулинг при картинки, защото ако в някои околия гледаме в тази околия и все пак има някаква активация, не искаме да я хванем нея. Примерно, ако само в някакъв час тук, нали, представете си, целият филтър е по-голям, примерно с размер 3 или 6, нали, тук имате някаква част на глава, примерно, обаче вие, нали, дискарвате останалата информация и ако дискарвате, че има глава и тук вече е няма, нали, това ви губи информацията доста силно. Тоест, поне при изображение може да е по-логично да имате max pooling, вместо average, което иначе ще усредни цялото нещо. Няма много време, ще дам малко по-бързо. Сега, как продължаваме с Connected Layer? Имаме тези слоеве, които, нали, ни казват някакви Activation Map-ове. И там, че последния ни Activation Map може да е при на 32, на 32, на 3. Какво правим, за да го направим Fully Connected? Ами това, което правихме първоначално. Нали? Ние ако имаме едно просто изображение, което е 32 на 32 на 3, просто го стречваме във вектор, умножаваме го по някакви тегло и получаваме 10 активации, които примерно са ни онези класове от CIFAR10. Тоест, примерно, ако първото нещо е с най-голям скор и това е първия клас, примерно е кола, значи това ще е кола. Тоест, начинът по който правим накрая Fully Connected Layer е, сплескваме output от предния layer, слагаме го в вектор и общо взето го умножаваме по такива тегла, които едната му страна е равна на големината на вектора, а другата му страна е равна на броя класове, които имам. И това ни дава всъщност финалния слой, нали? Който в тази картинка е най-дясно. Ето, тук нали най-голямото число е това. Има ли въпроси? Ако няма, тук има едно готино демо пак. А то всъщност 8 или 9 е? 9 е. Добре. Пишал съм. Това компютър не го ползвам и... Така... Сега. Това реално е една имплементация на невронна мрежа, ръмваща на JavaScript в браузър. Because why not? И сега тук реално това, което се вижда, е започва някакси да се инициализира. Ето ги activation map-овете. Те в момента е много рано, нали? Няма смисъл, но общо взето вижда се activation map-овете, градиентите, т.е. къде има най-силно сигнал за коригиране. Тук стават все по-малки и по-малки, т.е. все по-малко се вижда. До най-накрая, където тук примерно имаме различни малки картинки, нали, които, или аутпути, които примерно много трудно можем да разберем ние за какво се ползват, обаче невронната мрежа почва да се специализира. Нали, т.е. тя се знае, примерно това активеше малкото ми знае, че е какво си, то е какво си, ако направи линия комбинация между двете, ще имам най-висок скор за или какво си. Нали, т.е. в тези последните слоеве вие вече имате много дълбок слой, където и с, нали, съответно има много компресирана информация в него. Нали. Тоест, мислете си като те high-level features в окото. Нали. Първоначално си гледа за чертички, после за някакви патерни и най-накрая за цели обекти.
И примерно някои от тези филтри ще светва, ако имате куче в него. В картинката. И сега, примерно, за да направим един бърз поглед, сега тук нали си пише някакви неща от сорта на как върви лоса и така нататък. Ако хванем някакъв пример, който е примерно по-смислен от тази картинка, дори не мога да го хвана. Реално ще можете да видите как активацията нали, се промени. Това е куче, може би. И т.е. примерно, нали, тук някакви неща в кучето, които започват да се разбират. Примерно някакви части на ръбчета, може би, хваща първите слоеве. Плантата почва, примерно, да хваща, може би, тревата. Е тук, където е светло, защото това ми изглежда като фон около кучето, може би, започва да се хваща. В началото най-вероятно филтри може би се дупликират супер лесно. И така нататък. И чак до последните слоеве, където примерно там, където ви е кучето, примерно това е земята най-вероятно. Тук е хваща, може би е кучето и така нататък. И тук Activation Map, нали, където ви е финалната информация, където ви е инкодната, може би на това място, ако е правилно познал тази картинка, това трябва да е класа куче. Нали, като, точно номерчен късъм. И така да е. Но anyway, това е начин, по който тази информация се енкодва. Изморите ли се много? Искате ли почивка? Няма някой, който да иска твърде много почивка, така че продължаваме. Еми, всъщност, добрата новина е, че това е за Convolutional Neural Networks. Реално, грубо и така работят, ще можете да ги имплементирате в упражненията, да си поиграте с тях. Надявам се някои проектите ви да са свързани с това нещо. Съвсем отгоре ги покрихме. Най-вероятно много ще си блъскате главата, като тръгнете на TensorFlow и ги пишете. Просто четете документацията и се върнете към кое какво е и за какво се ползва. Пак, примерно дори в финалните проекти и в асайментите, имаше някои човека, които ме питаха, защото определени сметки ни ми излизат. Това, примерно, което на мен много ми помага, е да разпиша цялото нещо. Тоест, примерно, ако имам умножение на две матрици, ще видя едната страна, примерно колко е, дали може да се умножи по смисъл начин с другата страна и така да, какво е да си разпишете целият флоу на умножения, нали, и на някакви такива операции, така че сте сигурни, че нещата се случват както трябва. Нали. И примерно това ще са обикновено проблемите, с които ще се блъскате, особено в началото, ако имате ненапасване на определени слоеве, на input, на output и така нататък. Добре. Сега за десерт, така се каже, съм ви подготвил един интересен ресърч, който пак може би... Добре, как се казваше човека, който реално го прави? Той е един от пионерите пак в Deep Learning, т.е. хората, които преди още да е популярен Deep Learning, той бе това него, това са 80-те, 90-те, примерно да кажем. И този човек е реално това, което казва, окей, нали супер, Convolutional Neural Network, страхотно. Това в момента е маста хората ползват, но последните 2-3 години той много силно започва да говори, че те имат много проблеми фундаментално и при буквално може и половин година или малко повече изкара един доста интересен ресърч, който започва да атакува тези проблеми. И реших все пак да ги запозная с него, защото в момента това най-вероятно, аз не съм го виждал все още се преподава някъде друга, нали, като апроч, който той тръгва, но е доста интересен и може, бивайки човек с адски много експириенс, може да се окаже, че наистина е напипал нещо интересно, ако не поне интересен тейк на този проблем. Така че реших все пак да ви запознае с него. Какъв е проблем с Convolutional Neural Networks? Основният проблем е, примерно, наличие лапват всякакъв вид геометрични understandings. Тоест нямат разбиране за това ще е, нали, как би се завъртяло. Примерно, ако имате една 3D програма, ще имате 3D обекта и като кажете рендерирай, тя ще го направи 2D. При човека по-скоро се случва нещо обратно. Затварям това око и въпреки, че съм само с едно око, т.е. имам изцяло 2D картинка, аз пак мога да си представя горе къде е 3D пространството. Нали? Мога хвана с това, да се ориентирам в този dimension. Нали? Т.е. мозъка ми по някакъв начин запълва тази информация. Т.е. го има малко обратния момент. Нали? Т.е. от 2D обекти, ние в главата ни нещо се случва и тя успява да ги прообрази сравнително окей, нали, в 3D пространство. В същото време знам какво ще мога да си представя, какво ще стане, ако завъртя този микрофон, нали, дали го гледам, дали не го гледам, мога да си представя как ще изглежда и какво ще се случи.
Convolution Neural Networks в момента това примерно не го могат. Нали, просто не има дизайн. Тоест, примерно, това е голям проблем за, една така мрежа. Ако имате недостатъчно данни, един обект, който мисля, че очизвано за всички нас, дори няма, нали, че това е статуята на свободата, за една конволюционна мрежа може да е проблем. Става още по-интересно, като това е конволюционната мрежа, смята, че е най-съща картинка. И двете са човек според нея. Но това не е човек. Изведнъж се завъртва изображението на обратно, поне при тренирането това никой не го е правил. И мрежата може да разпознае човек, обърна се надолу главата. Дори беше забавно, това в Лусит ние така и не го правихме. Просто много ни домазят, супер много неща трябваше да се правят. И реално, примерно в стайл трансфера се забелява как поради факта, че те конволюционни мрежи са тренирани в определена поза, човек по-долу не си, примерно, снимка е така, нали, или надолу главата, реално самия стайл трансфер започва да се фърва. Нали, защото просто невронната мрежа започва много да се обърква от това нещо. Фикса, нали, съответно да се ретренира някакъв BGG модел, примерно върху ротирани изображения, но да, цяло. Има, нали, общо взето, има го това loss and spatial relationship, нали, т.е. от една страна, примерно, нос, очи и така, нали, в конволюционната мрежа, като разбрава, тук има нос, тук има очи, тук има уста и всичко, което му трябва на човек, значи е човек, нали, на някакво ниво, нали, сега някой, може би, не всички ще се объркват от тази картинка, но доста се объркват, нали, някои повечето ще пятат. И така, нали, това е сериозен проблем, нали. Има проблем, който, принципно, нали, ако гледаме първо долните картинки, реално имате много дълъг passing of information. Тоест, аз приема, ако имам някаква информация тук, която искам да предам тук, няма как директно стане и трябва през цялото нещо да мина. Това е проблем, защото, приема, това е plain net, който е 34 слоя и започва с гръжиатски зле. Нали, над 50 слоя започва зле. Примерно сега имаме 500 слойни мрежи, които се държат окей. Начинът как са го фиксани, ние това ще го разбираме най-вероятно в по-интересните архитектури. Просто се сложили шорткъти, така че примерно по някакъв начин тази информация да може да скипне много бързо до края. Нали? Тоест да се предаде информация от началните филтри на последните. И това са някакви хакове, които се работи по тези проблеми. Като гледаме архитектурата, ще е интересно да видите какъв е проблема при backpropagation там и как това, което учихте за функциите, какъв тип функции се използва, как е всъщност много важно. Защото това ви позволява фиксните един такъв проблем с backpropagation. И така нататък. И от още по-интересните неща, че те мрежи са податливи на one pixel attacks. Променете само един пиксел и мрежата смята, че това е тотално различно нещо. Представете си, имате self-drive на кар, връбче прелети. Не звучи много оптимистично. Меко казвам. Естествено, можем да хакнем някакви неща от тунел, но нали, при сняг, примерно, това е огромен проблем. В смисъл, при сняг тези автомобили, доста от тях мисля, че се грижат ненормално. Не знам дали вече се го прави. Реално идеята е по някакъв начин, вие хвърлите такива пикси, докато намерите място, където цялата функция се променя, нали? Т.е. decision boundary, то се прехвърля в друга страна. И тук, примерно, има цели ресърчи, които се опитват да направят такива adversarial examples, примерно, майче се наричаха. Т.е. примерно слагат си някакъв пиксел тук или тук или тук, примерно, и цялото нещо, примерно, е тук. Това, което е Horse, всъщност го смята вече за Dog. Команата я смята за Airplane, Deer смята за Сърната, смята за Airplane и така нататък. Има доста интересни проблеми, нали, които всъщност се появяват около това нещо. Тоест, има още момента, че тези мрежи не генерализират достатъчно добре. И реално това решение, което трябва да се предлага нали, в момента, е нещо наречено CapsuleNet, което наистина съвсем скоро излезе, още много вейк. Информацията, дори пейпър е много тънък на детайли, така да кажем. И още доста вейк как се случват целите неща, но ще се постарая възможно е добре да ви иллюстрирам как се случват. Явно имате следния кейс. Самата мрежа изгледа горе по този начин, не че това сега да ви говори нещо. Но грубо какво е добра тази мрежа? Оказва се, че много по-добре се държи върху такива
ситуации, където ротират обекта. Тоест, примерно има някаква ротация и тя, тази мрежа по-трудно се заблуждава, че това е съвсем различен обект. И сега започваме да влизаме малко по-техническите детайли, как работи. Съвсем на грубо, сега ако нещо не разбирате, не е фатално, това все още не е ясно колко ще навлезе, но според мен ми изглежда доста интересно и доста като нещо, което върви в правилна посока. Каква е разликата между един обикновен неврон, примерно, и капсул? Нали, сега тук имате математически разлик, нали, от сорта на, примерно, дали има някаква трансформация, която се случва на импута, обикновено при неврона няма, защото вие просто взимате импут и го умножавате по някакви тегла, които са waiting. Нали, има някаква activation функция, която, примерно, дали ще е сигмоид, дали ще е ReU, дали нещо друго, и се появява един скалар. Тоест имате само едно число. Идеята на капсула е много по-различно обаче. Не знам защо ми липсва такова слайд, но си представете, че капсула започва да мисли по друг начин за нещата. Той казва, окей, един капсул, примерно, ще разпознава дали имаме око. Тоест, примерно, това око ще се постарае да разбере дали се число на тая картинка. И аутпутът няма да е един скалар, нали, т.е. активация има го или няма го, а също аутпутът е вектор. Тоест вие казвате, примерно, това не е само този обект, нали, ами къде е позициониран, нали, в самото изображение по някакъв начин кодове. Тоест вече вие почвате имате информация за ротация, за позиции и така нататък, което ви дава много повече информация на нея. И всъщност това ви е аутпута, нали, тук ви е вектор. Тоест вие казвате, взимате някакъв инпут и казвате, окей, обекта, за който тази капсула гледа, е примерно еди креси. Да, това не знам, аз съм забравил да питам. Anyway, сега тук какво се случва? Примерно този слой за тази фина трансформация, която идва. Реално вие му давате някакъв инпут, примерно от преден слой или от картинката. Имате някакъв weighting, който го правите. И реално това, което се случва всъщност, е все едно мрежата започва тази капсула да предиква къде е, примерно това е prediction за лице капсула, почва да предиква къде е лицето на базата на окото, лявото око, на базата на дясното око, на базата на носа, примерно, и така нататък. Всички тези неща са някакъв prediction за това къде е лицето на базата на определени неща, като то после ги уейтва по някакъв начин и започва ни казва общо взето къде е според него наистина лицето, нали, като обект. Какво се случва? В смисъл, представете си, ако имаме, примерно, да кажем, имаме, тук имаме око, нос, уста, примерно. Това, което се случва при тези умножения, някой от теглата най-вероятно ще гледа за отстояние. Тоест, примерно, дали един вектор е на нужното отстояние от другия вектор. Нали, тоест, примерно, ако око, ние очакваме да определено място на окото. Нали, тоест, за да кажем дали има в лице, тези неща трябва да са определени с кого да излязат. Тоест, реално с теглата ние можем да гледаме и сега ще задълбаваме в този пример, но можем да гледаме точно в... Тя гледам платете ли вектор, който си да накрая? Тоест, можеш ли да кажеш точно от този dimension, каза точно това или е някаква репрезентация вътрешна? Ами не съм сигурен, между другото, не съм гледал дали е латентен. Най-вероятно има някаква част, може би, където определено може да се декодне с сравнително лесно. Но не знам, то като цяло между другото ресърч е много, много бегал, така че никъде не се споменава за латентност матча. Но интересен въпрос. Няма ли го? Да. Добре. Anyway, сега се връщаме. Не знам защо сякаш ми липсва слайда, но се тая. Имаме следното нещо, което е седно ТЦ-та. Нали? Това е седно каква информация за предавна сам. Начинът, по който можете да го мислите, отдолните слоеве имат някакви... Това, примерно, е някаква долна капсула. И каква информация ще се предаде на лява и на дясна капсула, трябва да се избере по някакъв начин. Тоест, примерно, ако тази капсула е за тяло, може би носа не е релевантна. Обаче, ако тази капсула е за лице, носа е супер релевантна. Интересното е, че тук във вектора, колкото са ви по-близки точките, толкова по-слани са ви обектите. Тоест, примерно, вие това ще гледате принципно в следващите лекции. Малко тизър.
Оказва се, че примерно имате едно векторно пространство, така двумерно. Може да хванете нали, всички думи и кажете всички животни, ще са тук близки една до друга. Тоест по такъв начин ще ги позиционирате, че са близки една до друга, защото те са сходни. Ако имате примерно коли, камион и така да, те ще са в друга част на пространството и така нататък. Да. Тоест различните обекти, вие можете да кажете, окей, всеки обект описан някъде в това пространство и вие има алгоритми, които ще ги намесят така, че сходните обекти, векторите си да имат висок similarity score. Което е интересно, защото така можете да правите много интересни операции после върху теория. Въпреки, че са само думи, защото вие можете да правите математически операции, защото сте ги инкоднали в векторно пространство, които ще видите по-нататък. И anyway, тук каква е идеята? Имате някаква капсула, която ви прави някакъв output, нали? И това, което се случва, този output е вектор. И тук, примерно, какво значи, ако позиционира output от други output, значи те са сходни, нали? И най-вероятно, примерно, в случая, ако това е капсула за лице, може би това са очите, носа и така нататък. Това е измислен екзампъл, нали? Но начинът по който се случва, нали? Реално тази капсула в някакъв момент разбира, окей, значи това, което искам да предам е релевантно за тук, не е релевантно за там. Нали, т.е. примерно connection-а между нос и глава става по-силен спрямо нос и тяло. И тук идва и въпрос, нали, какво става като сумираме вектори? Чисто математически, сумирайки два вектори, какво се случва? Вектора, но какво значи? Окей, а чисто интуитивно какво ще се случи, ако се сумираш два вектора? Нещо следва между тях. Окей, супер. Нелия друг беше малко по-пълен. Да, реално това, което се случва, ако сумираме някакъв вид вектори, реално е точно това. Този новия вектор е резултат от другите два вектора, примерно. И ако се върнем към примера на думите, вие ще видите как ако енкоднете думите във вектори и тренирате по смислен начин, т.е. ги позиционирате в някакво такова хиперпространство, което може да е двуизмерно, може да е 500 измерно, т.е. да има 500 места, където можете да ги сближавате или ги разгречавате по различни dimensions, примерно можете да правите такава математика, която е king минус мен, плюс става queen. Нали? И отговорът излиза директно от векторите. Нали, т.е. той е отговор направо ще излезе от математиката за векторите и разбирането на думите. Това са много интересни неща от една точка, че сумирайки ги тези капсули, един вид, output-а ни започва да е някакъв резултат от всичко събрано, на което сме му дали тези. Защото те C-та, всъщност нали си говорихме, че те са цена мрежата на кое пейва attention и на кое не пейва. Т.е. примерно, ако имам предния слайд, ако имам предния слайд, реално долна капсула ще е смислена за горна капсула K, обаче няма да е смислена за горна капсула J. Нали? Тоест, примерно това ни е капсула така и това ни е предната долна капсула, това тегло тук C ще ни е високо. И реално ние, имайки възможност да кажем кое към кое е релевантно, можем после при самото сумиране да му дадем различна тежест, в зависимост от това колко е релевантно. Тоест, примерно са очите и устата ще са много по-релевантни за едно лице, отколкото примерно кръка. И като сумираме, резултатът ще е нещо средно между тези трите, които в случая ще е вектор, който най-вероятно трябва да опише лицето. Добре, това не се получава реално при останалите архитектури. Моля, извинявай. Това не се получава реално при останалите архитектури. Има, да, в смисъл, доста от тези неща се случват и вътре в реалните архитектури. Просто тук, нали, смисъл, има преди другите. Това точно е разлика с предходната. Окей. Да, значи сега това тук влияло малко повече в математика, която е доста това принос с векторите, което говорих, нали, апликавал и за другите архитектури. Нали. Тук просто начин, по който структурират предаването на информацията и обработването на самия факт, че ти нямаш активация едно число, ами имаш вектор, който излиза от тази капсула. Нали. Вече ти бораеш с някакъв тип обект. Нали. Тоест ти обектът казваш, окей, той е един къде си. Нали. Защото той има пространство и нали, той е позициониран в пространството и там е разликата. Нали? Тоест не е фундаментално, че си използват вектори и сме открили геометрията или алгебрата. Нали? Ами по-скоро
в начин, по който е в тази картинка. Тоест, примерно тук, ако алтото ти е скалар, тоест дали имаш активация или не в активационния мап, тук по-скоро имаш на ниво капсула, ти получаваш някакъв инпут и ти кажеш, окей, това е око, и не просто окото е позиционирано и описано с този вектор U, което после продаваш като информация на горния слот. Докато тук просто предаваш някаква информация, да има око или, да, или не няма око. И другото нещо, приема, тук имаш някакви трансформации, които можеш да правиш. Тоест, реално импута можеш да го въртиш по някакви начин, както сметнеш за добре, така че мрежата ти генерализира много по-добре. Тоест, ако подавам само така снимки, мрежата може да кажа, не е ли по-добре ги въртна в някакъв момент, ако ви е екзампл, който е завъртян. И да преизползва теглото или капсулата тук, просто като модифицира някакви DAO-ифта, така че ти имаш трансформация, която ти прави ротация. Да, идеята ми беше, в смисъл няма да е един същия, ако добавим още, да кажем някой леер, където само това да се енкодва, т.е. самия вектор да се интерпретира в този начин. Ами, тук пак, в смисъл, може би може да имаш workarounds около някои неща, нали? Може да инкодваш допълнителна информация по различни начини. Тук просто концептуално е различен модел, нали, в основите, нали? Смисъл, много по-различно е да имаш активация просто, да или не, и да имаш цял обект, който знаеш много пропъртито за него. Просто много повече информация ти тече в... Добре, по-същност. Да, окей. Okay. Good. Имаме естествено пак обвинителни нелинеарни функции, те продюсват някаква интересна нелинеарна функция, която е реално целият вектор. Да успеем да го скалираме да е между 0 и 1, да можем по някакъв начин допълнително го сплошнем и да го направим нелинеар. Всъщност това ни прави Unix scaling, така че е между 0 и 1, но това ни го, мисля, че ни го сплошваш по някакъв начин. По нелинеен, така че имаме такава начупена линия, така че имаме нелинейно за самата мрежа. Това е нещо друго, което те интродюсваш. И това е съвсем грубо, нали, това за което говорихме. Тоест, ако имаме някакъв input, примерно, това приема малкото в nose capsule, която енкодва позицията на носа. После weight matrix, която приема може някакъв special relationship да фаща. Тоест, може да фащаме зависимост между нос и лице. Примерно, ако имаме някакъв друг капсул, или нос и очи. Тук имаме примерно някакъв резултат, нали, от това множение, да знаем дали е окей или не е окей. Можем да разберем колко да му пейваме attention, тая капсула, колко пейва attention input от предната капсула, която е от 2-3 и output-а. Нали, това се определят алгоритм, който сега няма да покрием, защото е доста хей, нали, за този поне 30 минути ще глътне. И реално имаме и тук някакъв вид нелинеарност, което ни позволява да хващаме по-сложни неща. И output вектор, който ни казва, ако това е капсула за лице, примерно, ни казва къде е позицията на лицето, примерно. И това е реално после, ако погледнем архитектурата, те капсули пак се, преди това е първо конволюционен слой, нали? После това са капсули с конволюционни слоеве, нали, които най-накрая пък се подават информация на капсула, която е само, мисля, fully connected тип layer, нали, т.е. стандартен ниво, не е конволюционен layer. Но това е приема архитектурата, която те ползват, за да отгатват digits и правят някакъв нов improvement на MNIST, което е доста рядко вече, нали, защото тя е доста супер оптимизирана архитектура и така далек. Но има интересни неща, които се развиват в тази област и по интересен нов начин разгледа целият проблем в Image Processing. Идеята ми беше това да ви го разкажа, просто за да видите и пак как играете се с някакви функции, с начин на умножение на вектори и така нататък, какво се случва зад колисите е много важно. Защото това, ако ви почнете да разбирате какво ви говори умножение на dot vector, нали, dot product примерно, или какво значи, примерно, сигнумина функция, че това ще ви дава между 0 и 1, някакъв output, и това е нещо като гейт, колко сигнал допусне или да отреже и така далек. Всички тези неща говорят, нали, като се задълбаете в детайлите и можете много по-лесно да разбирате архитектурите, защо са така са направени и защо са взети някакви considerations при някакви дизайн choice на архитектура.